Дойде времето да се видим отново. Надявам се, че се чуваме до края. Няма нужда да ползваме микрофони, така е по-свободно като общуване. Като цяло, може би в началото по-добре да дадем малко пояснение за това как ще протече не само днешния семинар, но тук нататък какво ще се прави. И затова, ако нещо пропусна, аз ще се опитам да обхвана почти всичко, което предстои. Но ако нещо пропускам, много ще се радвам, ако задавате въпроси, така и на мен ми е по-лесно. Първо, че семинарите са 6 на брой. Днес е първия. Следващия е през февруари, така всеки месец по един. За да стигне до юни месец, когато приключваме, и то последния обикновено го правим сред природата. Защото това най-много отговаря на един финал, който да бъде като най-високата точка, която сме тръгнали да изкачваме. Между другото, тези 6 семинара са толкова наситени, ние сме се опитали да ги разредим. Надявам се, че сме успели. С всеки семинар се чудим кое да отпада, за да може да не се чувствате и вие така натоварени. В същото време ядката, основата на това, което ние искаме да кажем, да остане. Ще видим доколко се е получило. По този начин ще процедираме и сега. Но тези 6 семинара, общо взето за нас, се явяват като на едно висше образование за 6 години. Затова интензитета вътре, тази наситеност, за която казваме, е много голяма. В тази връзка ние не можем да ви, да ви заставим, но е много добре да си водите някакви записки или някакъв дневник, тъй като нещата, които се казват тук, ги няма написани по този начин, както ще бъдат изразени сега и от ваша страна, и от наша. Ние сме много любопитни какво вие ще изказвате като мнение, като препоръки, като ваш опит, особено което имате. Тук сме доста пъстра аудитория. Предполагам, че има и учители, родители, любители на възпитанието и самовъзпитанието, надявам се да има. Тъй като едно от първите неща, които си казваме обикновено на тези семинари, е следното. Никога да не бързаме от тук, излизайки, да прилагаме нещата върху другите. И първото правило, дори може да си кажем на днешния ден, е следното, че това, което тук се даде като упражнения, дори включително и от гамата, което дори един много велик цигулар слушник по радиото скоро каза, във всяко едно време, когато съм свободен, свиря гамата. Въпреки че служи, той е виртуоз и свири какви ли несложни произведения, в свободното си време той свири гамата. И затова ние си пожелаваме, че в свободното си време ние можем да пеем гамата, тъй като в слънчевата педагогика всеки тон носи нещо и означава нещо. Така че от тук нататък всички упражнения, които тук ще ги научите и ще получите по пощата, за да спестим някое дърво, е добре вие първи сами да ги правите, преди да ги препоръчате на други. Иначе ще се чудите защо това, с което вие препоръчате на другите, не работи. Една от най-големите тайни е, че вие сами трябва да го направите. И тук не е въпрос на мисъл, само да мислим върху нещата, а трябва да ги опитаме. Снощи в едно телевизионно предаване го слуша една йога инструкторка на Милен Цветков и тя му обяснява, че правят така и се чувства щастлива, има много ученици при нея и така. И той каза, добре, сега ако си кача кръка на главата, аз няма да бъда по-щастлив. И тя каза, не си опитал дали ще бъдеш, защото той без друго не може. Така че ние няма как да разберем дали от тук нататък ще има някаква полза от тези неща, ако не ги опитаме. И затова първото нещо, което е опит. Опит и след това вече разсъждение. Обратно обръщаме нещата, тъй като в нашия живот обикновено ежедневен, ние сме свикнали да постъпваме по другия начин. Първо преценяме и след това вече, ако нещо успее да мине през сетката на това, за това дори много голяма част от упражненията, които ще си направим, ние няма да ги обясняваме за какво са в началото. Първо трябва да се направят, и след това вече разбираме за какво са те всъщност. Защото има в човека една особена част от ума, която работи на принципа на картицата или на това, както имаше един театър български, който се казваше Яйцето преди много години. Едни хора бяха засяли една фиданка и те бяха трима от време на време. Един я казваше на другите, един да видиш дали се е хванала. И той отиваше, изкарва и казва, още не е. И после пак я слага. Сега това е комичната страна, но всъщност това става постепенно. И ние дори в обикновените напътствия, които можем да чуем и от хубав филм, и от хубава книга, и от приятели, тези, които влизат в нас като някаква мисъл,
и трябва да дадат някакъв плод в нашия характер или в нашия живот, точно по тази причина не работят, защото ние ги изкарваме, за да видим дали се хванат. А всъщност ние не трябва въобще дори да ги коментираме. И една от целите на обучението по слънчева педагогика е свързан с това, постоянно да наблюдаваме, да разпознаваме тази част вътре в себе си, в ума си и да знаем къде точно да я отпращаме. Защото и тя си има своята функция, но не трябва да се прилага там, където ни е мястото. Почти сме влезли в философията на слънчевата педагогика. Все пак продължаваме с семинарите. Друго, в темата на семинарите влиза една обширна, изключително обширна философия, затова няма как да не споменем откъде всъщност сме донесли тази вода, от която пием днес. И понеже източника на всичко, за което тук говорим, представлява учението на Петър Дънов, на учителя Петър Дънов, всеки сам със средствата на всички възможности, които разполагаме сега в съвремето, може да се запознае какво точно всъщност това представлява, колко вида лекции или беседи са се държали, всичко това, което го пише в интернет или в книги, вие сами може да се запознаете. Няма как да го изчерпим като обем, но по основата ние сме взели една част и сме подредили по специален начин, така защото да може да се ползва за целите на педагогиката, в частност като учители и като родители. И оттам нататък вече за тези, които любителски подхождат към себе си или пък професионално искат да се самовъзпитават. Така че ние сме взели от всички беседи, лекции, разговори, споделяне с книги, които са се докоснали до това време между, да кажем, 20-та година и 44-та година, когато учителя Петър Дънов е говорил, откъдето са извлечени всичката тази информация, с която ние разполагаме и интерпретираме и си обясняваме и нашия живот, и нашето съвреме, и нашата работа. Между другото, всеки от нас може после, като вземе участие, да каже някакво думи за себе си. Тримата работим, даже и с Неши, която току-що изсвириха тези прекрасни музикални парчета. Работим по един образователен проект, който включва сега в момента детска школа и училище. Разбира се, ще стане дума и за приложението на всичко това, което си говорим в тези две вече институции. Едното е детски център с такъв статут, а другото е училище, съгласно изискването на Министерството на образованието и науката. И когато стане въпрос, изподелим опита, разбира се, вие ще кажете вашия и ние нашия. И защо, какво всъщност и беше нашия мотив, за да започнем да правим и детската школа, и училището. Сега, понеже учението, както казахме, е много голямо и ние сме взели някаква извадка от него и продължаваме да търсим, за да можем да намираме това, което постепенно полепва по тези кости, за да стане някаква жива плът, тази слънчева педагогика. Ние сме помолили издателството, което разпространява такива книги и го печатва и ги приготвя, да подготви една маса, която вие после ще разгледате, тъй като изговореното тук е доста малко в сравнение с това, което вие трябва да възприемете, може да възприемете, т.е. като информация, за да може вие сами вътре в съзнанието си да започнете да черпите от същото, от което и ние. Но няма как, пак казвам, всичко да мине през нас. Затова има един списък от препоръчителна литература, както обикновено, който списък на вас ще ви бъде изпратен. Ние го носим сега, вие може да се запознаете, но не сме го разпечатали, за да го сложим в папките. Можем да го продиктуваме. Те са около 10-12 заглавия, които са изключително различни от статии в вестник, които са научни статии, но публикувани в вестник преди много години, до роман, минава се и през философия, различни са през приказки за деца, написани от учители, различни неща, които вие там ще разгледате и нека всеки според вътрешните си потребности и възможности да избере това, което е необходимо. В, чисто в понятията,
на слънчевата педагогика, сега няма да влезем изцяло и да обясняваме това значи това, едното понятие значи, означава нещо, другото, второто, третото и така да изборяваме всичко, тъй като ще дойде наистина доста трудно, но ще видите, че когато започнем да разкриваме част от съдържанието на слънчевата педагогика, сме принудени да изсипваме като от едно шише водата и след това да наливаме друга. Това означава все едно, когато кажем слънце, какво означава слънцето в слънчевата педагогика и че то не е само това горещо тяло, което топли и свети, но всъщност представлява и нещо чисто физиологично, че то се намира, слънцето има един представител от клетки, тези, които се занимават с анатомия, физиология, може би би било интересно да знаят, че има един специален център вътре в мозъка, който отговаря за връзката с слънцето и това представлява такива група клетки, които са свързани с него. И по този начин са представени всички останали планети, всички останали царства в природата, като растенията, като животните. И затова, когато кажем слънце, като кажем дете, когато кажем човек, която е една от първите теми за слънчевата педагогика, ние или трябва да изсипим нещо, което е било старо и сме сложили вътре, тъй като много от нещата дори вече нямат цена и има такава инфлация на понятията, или пък трябва да изцяло да махнем всичко това, което сме знали, да си го сложим на някакво съвсем различно място и да си знаем в обикновения живот слънце означава еди какво си, но тук на семинара и в другото, за което ние работим сега, слънцето означава нещо съвсем различно. А този смисъл нов, който всъщност искаме да вложим, е точно заради това, защото ако не успеем да си направим тази нова вътрешна връзка с понятията, тогава част от нещата, които говорим тук, няма да успеят да задействат, да се задействат във вашия живот. Ще имаме една почивка около 12 часа, която ще бъде за обяд. И след това имаме още две представения за днес. Като накрая трябва да си оставим ви време. Няма да можем, разбира се, да се запознаем с всички. Ние с много от вас се познаваме дори. Но всичко друго ще става така в междучасията или пък ни принудено в другите срещи, които имаме. Нали междучасията? Не съм съдбър. Почивайте. До тук имате ли въпроси? Ако не, жалко. Няма. Добре, регистрацията, нали, който не е успял, ще се продължи, да се довърши. Да, слава Богу. Става ли да е този център в мозъка, тази група? Ето. Регистрацията. Ще пуснем един списък за това да си впишете, като присъствате вече отделно от таксата, която е платена за днешния ден. Искам да кажа, че ние не бяхме предвидили, че толкова хора ще дойдат. Може би си го мислихме, затова взехме тази зала. Всички средства, които излязат извън това, което е за обслужване на семинара, ще отидат като дарение за училището. Нали сте съгласни? Благодаря. Тъй като то все още има нужда от подкрепа, така че много ви благодаря за всичко. Така, нещо друго за организацията, ако сме пропуснали, много ще пеем. Това е изключително важно. И ще правим упражнения, за което може би ще искахме да ползваме част тази голяма зала, но не виждам как ще се случи, но ще измислим нещо. Ще събираме столовете. Ще събираме столовете, както сме правили и друг път. Обикновено така протичат семинарите. Другото, в края на всеки семинар си получава една домашна работа, която предполага една засилена самостоятелна дейност в къщи. Като ако има изречения, следващия път, понеже се случва много често, как е с домашната, успяхте ли? И обикновено се казва, няма време. Много често, нали, това не го приемаме за отговор, няма време, означава, че не сме разбрали всичко това, което се случва тук. Нали? Защото, пак казвам, нещата не са само за осмислене, а за правене. И затова, когато сега днес си кажем нещо за дишането или пък за гимнастическите упражнения, с които част от които ще си тръгнете за вкъщи, независимо от това дали някой ги знае или не, те си остават за работа, защото и ние ги правим, когато ги даваме.
или поне се опитваме да бъдем, нали, така синхронно с вас, за да можем да ги изпълняваме заедно. Предпочитаме да ги изпратим по интернет. Тези упражнения също ще ги получите и ще си ги правите вкъщи. Нещо друго? Интересното е, че днешния семинар доста съвпада, както виждаме, образованието отново е актуално като тема в обществото, и понеже сме гледали, свикнали да гледаме знаците, които съпътстват обикновено такива събития, те този път бяха доста интересни. И двата сайта на училището и на школата се развалиха, изтрини се компютъра и така разни други неща, които са. От друга страна, днес е един от най-студените дни, ясен, но студен, което ние с езика на слънчевата педагогика си го превеждаме, че всъщност яснотата и светлината означава, че ние имаме много знания, но всъщност имаме доста да наваксаме в посока на това, на сега ще наречем един от принципите в слънчевата педагогика и въобще в учението на учителя, по отношение на любовта. Тъй като колкото е температурата отвън, общо взето ние отвътре сме долу-горе с такава. На към минус 15 градуса. И ако сме с минус 15 градуса, то ще приличи все едно да ви подари някой, нали, аквариум и рибки, да бъдете при минус 15 градуса. Тогава тези формули, упражнения, мисли, които тук си разменяме, те няма да могат да мърдат, защото вътре в нас е много замръзнало. Или трябва да счупим леда, или трябва да се греем дълго време на слънцето, за да може вътре да се размразим, и тогава вече всички тези понятия ще започнат да мърдат и ще започнем си ги отглеждаме. Така че си пожелаваме това да бъде един семинар на любовта, която да влезе вътре постепенно, а тя вече е започнала да действа. И в тази посока искаме да направим една първа стъпка за разбирането на всичко това, което си говорим. То е свързано с разбирането за човека. И то е следното, че още от сега слагаме една граница на всичко това, което знаем за човека по принцип, като анатомия, като физиология, като психология, и слагаме три опорни точки, които дори ги има и в религията, но ние естествено тук сега не го споменаваме от тази връзка. И те са следните, че ние започваме да възприемаме човека с трите опорни точки като тяло, като душа и като дух. И то без да ги обясняваме. Въобще нямаме никакво намерение да обясняваме какво е душата, нито духа. Сега, ако стигнем въпрос до тялото, можем много да говорим, особено пък сега, както, нали, тя пита, или къде е бил този център. Дори няма значение съвсем да го знаем къде е. Въпросът е да можем да го използваме този център за връзка с Слънцето. И защо се нарича слънчева педагогика? Ако разглеждаме педагогиката въобще като един инкубатор на нещо, от тази гледна точка, вътре в човека, сега в нас, в момента, има нещо, което ние сме носили много пъти. Ако приемем, че човек много пъти се е раждал и умирал, и ние много пъти можем това да си го държим в себе си и нищо да не се случи. Това прилича все едно, както, да кажем, през 19 век и тези учените, които са открили пирамидите, виждат, че има вътре семена, житни зърна. Те не са покълнали, но са запазили своята кълняемост и са на 3000 години. И сега в нас има неща, които стоят много отдавна. И защо тези семена не са покълнали в пирамидите? Защото нямат условия. Защо в нас това не се е развило? Защото няма условия. И сега, ако вземем и ви подарим един орех, едно житено зърно, или едно бобено зърно, или една семка от авокадо, те са толкова различни, и ако вие ги държите в една торба и всеки ден си ги гледате или ги сложите на масата и всеки ден ги разглеждаме и чакаме да покълнат, може да чакаме също 3000 години, нищо няма да стане, нали? И тогава започваме да се съмняваме. Ето така се е появило съмнението в света. Когато имаш нещо, а нищо не правиш с него, то или ще се развали, или ще остане такова, каквото е. И тогава започваш да се съмняваш и казваш: това не е възможно. Не, не съществува или не е възможно. Но тук
сме да се научим дори да работим с другата дума, мога и е възможно. И затова, ако се зададем въпроса защо всички тези неща, които са били в човека, все още не са развити, то е защото не им са били дадени подходящите условия. Това е една от причината. Има и още една. Следната тя е, че всички знания, които можем да получим, където и да е, тук, особено пък тук, защото знанията не е само на този семинар, но искам да кажа, в територията на слънчевата педагогика и на това учение, тези знания има една такава опасност, че ние можем да поливаме все едно камък. От една гледна точка главата на човека представлява един камък. И слава Богу, че е така. По някой път, когато ви заливат с информация и знания в 8 часа по новините, ако това, което ви се казва оттам през цялото време, влиза вътре в нашето съзнание, тогава ние направо сме умрели. И без друго всички новини са свързани с такива неща. И всички предавани от 23 часа нататък. И затова ние сега трябва да получим такова знание, което да съответства на една вода, дадена на тези възможности вътре в човека и семки. И когато с тази вода, това знание, ние го дадем на своя мозък, то ще стои на повърхността. И без друго мозъка, който го е учил и изследвал, знае, че представлява най-малко един 6-етажен блок с много видове клетки, които са разпределени на слоеве. И знанието, което получаваме така от първа ръка, когато го възприемем като информация, то стои отгоре на повърхността и се плъзга. И ако ние не направим един опит и не прекараме някакъв път, това знание да влезе вътре в мозъка, то ще си оттече и ще си замине и край. И затова, когато сега тук пеем някоя песен, която е специално подбрана, когато направим упражнение, дори да бъде само движение с ръцете или с пръстите, защото ще има и такива, то е за да може това знание да влезе вътре в мозъка и да стигне до онези клетки, до онези центрове в мозъка, които толкова дълго време са чакали и тази светлина, и тази топлина да стигнат до тях. Така че, добре е да гледаме на педагогиката въобще и в частност от това, което се върши тук. Ние трябва да излюпим сами себе си. Но за да излюпим сами себе си, трябват най-малко 21 дни. Също като кокоши. 21 дни, през които време ние трябва да правим усилия върху себе си. 21 дни и в преносен, и в буквален смисъл. В тези 20 дни ние трябва да бъдем интензивно, постоянно да пращаме положителни мисли към себе си и всеки път, когато засечем нещо, което е негативно и насочено против този стремеж, ние не трябва да му слагаме, да му се противодействаме на тези мисли, а само трябва да ги осветим и да ги видим. И да кажем, хоп, видял, това нещо не е в моята посока и го оставяме или го заместваме. Едно постоянно вътрешно наблюдение. Защото едно яйце, за да се излюпи от една кокошка, му трябва 21 дни. И защото всеки един ден представлява един метод, който ние трябва да опитаме върху себе си. И те се надграждат. Най-краткият срок. Не си мислен, че всичко е само с 21. Много лесно ще да бъде. Има и по-големи срокове. Според семката, която сме поставили. И 21 дни могат да бъдат 21 години. Спокойно могат да бъдат, даже много често са и повече. После има една тема за ритъма и за периоди. И за циклите, тогава ще говорим за това.
как се повтарят всички тези неща в живота ни и колко пъти по 21 трябва. Най-добре, почти винаги, в още нещо много важно трябваше да си кажем. То е следното, че когато се опитваме съзнателно или не, в нашата реч, в нашето общуване, дори в нашето преподаване особено, още повече, а пък и в начините на нашето възпитание и самовъзпитание, трябва да си служим с някакви образи. Това е един основен принцип в слънчевата педагогика. Трябва да си служим с образи. И, например, как може да се обясни с един образ, когато определено знание или информация бъде представено пред хора. Тъй като хората са различни видове, едни от тях са като листата през есента, а другите са като пъпките през пролетта. И ако отидеш през есента, през септември месец и октомври месец да обясняваш на старите листа и да ги насърчаваш и да им вдъхнеш оптимизъм, че ще дойде март месец, тях това въобще не ги грее, защото те скоро ще се откъснат от дървото и ще паднат на земята. И затова той е свършил. И ако вие попаднете на такива хора, трябва да се разпознават и да си кажеш на ума, да, това е от жълтите листа. Няма да се занимаваме с това. Оставаме го да си замине. Но когато видим хора, които знаят и могат да се възползват от това, което ние може да предложим, тогава те са, на които ние сме изпратени нещо да им кажем. Те са онези пъпчици, които чакат сега пролета. И понеже казахме, че в човека има различни същности, тази част от човека, за която говорихме, че чака да се развие, тя всъщност очаква точно тази енергия. И понеже цялото, как да кажа, всичко се движи ясно в космоса и Земята, в пространството, заедно с цялата слънчева система, и понеже сега във въздуха условията са толкова специални, макар и трудно да се долавя, то времето да се събудят тези способности е дошло и никой не може да го спре, тъй както никой да иска и със закони да гласува Народното събрание и Европейския парламент, не могат да спрат пролета през март месец. Същото нещо е с тези условия, които идват вътре в хората. Ние да си ги говорим тук и тези неща и да не си ги говорим, един ден те ще се случат. Въпросът е дали ние можем да им съдействаме или да се противопоставяме. Ако се противопоставяме, по-зле за нас. Ако съдействаме сами на себе си в тази посока, тогава просто ще спечелим. И как можем да работим ние с тези сили, с тези енергии? Много просто. Единственият начин е да прокараме пътища към тях. Той пак се повтаря като това, което говорихме за мозъка. Всеки един метод, всяка една песен, всяко едно упражнение е път, начин да се свържим с тези сили, с тези енергии. Те иначе са недостъпни. Абсолютно са недостъпни. Ако ние не намерим начина към тях, то е все едно аз да изкарам смартфона от джоба си и да се опитам да говоря с вас по телефона. Няма как да се случи. Ако искам да говоря с вас по телефона, аз ще се възползвам. И тогава онези вълни, които са в пространството, така ще се трансформират, че ние ще можем да направим връзката. И тук сега е същото. Това е един софтуер, един специален апарат, който ние трябва да изградим дори вътре в мозъка си, с който като работим постоянно, то ще стане органическа част от нас като структура и тогава вече ние ще можем да общуваме с тези енергии и ще можем да ги ползваме. А какви чудеса стават, може би дори ви знаете. Всичко се променя, когато човек успее да внесе тези неща в живота си. И личния живот, и в семейството, и на работата, навсякъде, с когото общувате. И силата само на един човек е толкова голяма, че той струва за хиляди хора, когато един човек успее да се свържи с всичко това. Така, част от нещата, които си говорим за човека, ще ги запишем, те така да останат. Пак казвам, голяма част от тях не е обяснени.
А други части ще се разнищват способно. Пак казвам, ако има въпроси, би било доста още по-добре. За сега сме казали, че първото нещо, което е, че в човека има една част, която е духовна, и има една част, която е физическа. Това е първото нещо. След това си казахме, че имаме дух, душа и тяло. Всъщност, защо започваме с човека и какъв е смисъл на всичко това? То е следното, че всеки един казус, всеки един случай, който имаме в живота си, със самите себе си или дори с тези, с които общуваме или които възпитаваме, все-таки ще ни отведе до това, че ние малко знаем или за себе си, или за този, с който работим, с който живеем. Например, ние като учители, когато имаме някаква случка, училище и трябва да действаме спрямо някое дете, да постъпим по някакъв начин. Вие какво бихте направили? Вие, да кажем, като родители, като учители, какво правите, ако имате задача с някакво дете? Кое е първото нещо, което е? Първо, кое е? Аз съм виждал кое е. Първото нещо е препоръката, нещо да му се каже, да се направи. Защото ако това поведение не ни харесва, естествено, първото е, че ние трябва да го променим това дете. Дали как това всеки път е най-добре? Е, това са двата кардинално различни неща. Или го променяме него, или променяме себе си. И това са двете абсолютно крайни точки на всичко това, което ние искаме да трябва да знаем. И в целия този много широк диапазон, който е, трябва да знаем какво точно, как да погледнем на този човек и как да погледнем на това дете. Или на себе си дори, на самите себе си. И тогава ни идват на помощ тези допълнителни неща, които можем да си кажем, как всъщност трябва да гледаме на хората като цяло, за да можем от общото да слезем до конкретния случай. Още едно нещо преди да изпеем една песен. Още една гледна точка за човека. Има едно съответствие между всички органи, които външно можем да видим в един човек, и между природните царства, и между принципите и понятията от слънчевата педагогика, и ние ще ги запишем последния начин сега. С главата, с двата си крака и с двете си ръце. Пет части, пет думи, които съдържат в себе си различни сили и възможности. За да стигнем до тези думи, до тези възможности, за това всъщност ще учим песните и упражненията. И всяка една част от човека, например главата, носи името Истина. Дясната ръка е мъдрост. Лявата ръка е любов. Десният крак е правда. И левият крак е добродетел.
Това е първата схема за диагностика. Всеки един от нас, който има някаква задача да работи, ударил си крака, ударил си главата, боли го главата, боли го дясната ръка, боли го левия крак или всичко му е наред. Това означава, че енергиите, които работят в тези части на тялото, с тях всичко е наред. Ето една система за налагане и за диагностика. С това природата всеки път може да ни каже, вие имате задача, ти имаш задача с това, с това, с едно от тези пет основни понятия, основни правила и принципи в слънчевата педагогика. Да. Аз не мога да разбера защо добродетел е сложено на ред за другите, защото в принцип работите не могат да се правят. Също се. Само да чуят всички хора въпроса. Да, извинявай. Да. За мен не е понятно защо добродетел е сложено като част от всичко, тъй като според мен любов, истина, мъдрост и правда, така както аз го разбирам, също са добродетели. И тук си задавам въпроса дали пък добродетел не означава добри действия или добри дела. Да, това означава. Това означава. Сама си отговаря. Както обикновено става, да, всеки сам се отговаря на въпросите. Да. В случая добродетел означава, както тя каза, добри действия. Тоест трябва по някакъв начин да се прояви, проявява на доброто. Вие как мислите? Има въпрос, каква е разликата между истина и правда? Правда е, че справедливост е правда. А каква е приликата всъщност? Нали истината, доста различно обяснение има за истина, отколкото това, което е за правдата. Правдата е това, което разпределя на всички по-равно. На всеки това, което му е отредено, дори не по-равно, а на всеки това, което му е необходимо и определено. Това е за правда, а за истината е съвсем различно. Дори тук в истината не се схваща по начина, по който ние да кажеш на някого истината, да бъдеш откровен, това не е истината в този смисъл, в който е тук написана. Ни най-малко дори. Мисля да си изпеем нещо и след това да продължим. Може ли? Научи ги на първото. За да се подготви това за първата песен, ще изпеем отново гамата. Обаче малко по-различен начин. Тоест ще вложим нещо в нея, защото това, което направихме първия път, може да бъде чисто механично изпяване. Някой ми казва, изпей, добре изпявам. И какво от това? Кое е различно? Опа! Ето, получи се някаква разлика. Има разлика между методите и за тях ще говорим. Имам органични, психични, имат движенията могат да бъдат органични, психични и механични, чисто и просто. За да не бъде чисто механично оставено това, нека да го оживим, т.е. да вложим живот някакъв в него. Някой знае какво ще посъдим. Ще изпеем гамата още веднъж. Не се притеснявайте, ако не може да пеете съвсем професионално или ако не знаете дори кой след кой тон следва. В случая важното е да имаме една мисъл, с която да работим, с която да оживотворим тази гама. Да стане нещо важно, съществено, стойностно за нас в този момент. Искам да си представите една планина, всеки своята, която и както ти е видял или както може да се представи в съзнанието си. Готово е, нали? Нямате нужда от много дълго време да умувате. И сега искам, докато изпяваме отново гамата с тоновите имена, да се представите, че на всеки тон съответства част от вашето изкачване нагоре в тая планина. Мисълта ще ни участва активно.
Ето ви готово. Готови ли? Трябва да създадем вътрешни условия и да ги оживотворим. Гамата може да бъде нещо много живо и само една гама можем да работим с нея. Сега ще помоля още един път да изпеем. И тъй като първото, с което започнахме, беше песен за един извор, представете си, че горе има и един извор, от който сега ще може да пиете. Чиста, жива вода. Отново си качваме вече планината и стъпките ви са познати, само дръжте концентрацията в съзнанието. Човека не я знаят само, да вдигна така. Добре, диктувам я. Тя е кратичка. Мисли. Това е като заглавие. Мисли. Право мисли. Това се повтаря два пъти. След това има втора фраза. Свещени мисли за живота ти крепи. Това ще го повторим 4 пъти. След което ще изпеем крепи, само думата отделно 3 пъти. Се връщаме да повторим свещени мисли за живота ти крепи. Така, всички, които я знаят, помагат активно. Така, по-лесно ще я науча. Свещени мисли за живота ти крепи.
веднъж трябва да я повторим, изпълнява се два пъти. Някой има ли трудност някъде? Тия, които не знаят. Да повторим нещо. Къде мисля, е че когато... Къде е добре да си поема въздуха? Темата за въздуха е много важна. Първо, когато имаш нужда, в случая си поемаш въздух. Иначе на всяка фраза... Ми да, се... на семинар по слънчева педагогика да ви кажа, не дишайте. Да, първо, за да можеш да си изпееш спокойно да се чувстваш. Когато я научиш, е добре вече да спазваш някакви фрази. А пък това... Темата с дишането наистина е много специална, защото това е много силен инструмент, който дава възможност тия семена вътре в нас да пораснат. Защото изгражда вътре структури и цялото ни тяло е в пряка зависимост от дишането. Ако можеш да изпееш цялата фраза, първата, втората или третата на един въздух, е чудесно. Няма да поставим в момента правила, нали, кой, кога и къде да диша. Става по-нататък. Още веднъж сега и изпяваме два пъти както трябва да бъде. Опитайте се да вложите мисъл, да потърсите къде е свещената мисъл във вас и чувство. Тези свещени мисли. Може ли някой да ми даде пример? Кажете ми една свещена мисъл за живота, която трябва да пазим, да крепим. Обичай. Обичай. Тук от пентаграма. Пентаграма.
Тоест, тия думички, които ги написахте там. Други? Любов. Надежда. Надежда. Добре. А, как трябва да ги крепим, примерно? Кога да ги крепим? Постоянно. Но си ходим. Точно така да ги живеем. Иначе, да. А, друг въпрос. Откъде идват тези свещени мисли? Вариант от сърцето. От духа. Сега ще има и други схеми. За това какво е човек. Вижда ли се отзад? Малко свети според мен. Това е един кръг вътре с писан кръст. И написах, ще ги кажа, най-отгоре две големи съта. Това означава свръхсъзнание. Съкръщавам, извинявайте, но дъската ми е малка. Долу ПС означава подсъзнание. Повтарям, най-отгоре, там където е единия връх, се докосва до кръга, е свръхсъзнание. Срещу него отдолу е по вертикала подсъзнание. Сега хоризонталната права, която пресича, в ляво имаме едно С, което означава съзнание. Точно така. Някои знаят. Дясната страна е самосъзнание. Това е една друга фигура, схема, диаграма, която описва, чрез която можем да разберем какво е това човека. Свързано с съзнанието. Та според вас откъде идват свещените мисли, които трябва да внимаваме кои мисли откъде идват. Точно така е. Отгоре. Те от всякъде идват. И това е верно. Само, че носят различно послание, различно съдържание. И имат различна задача. Най-хубавите, най-светли, свещени, чисти, живи, така нататък, мисли винаги идват отгоре. Там идват само добри мисли, оттам грешка не може да дойде. Понякога в живота ни има грешки, които ни помагат да растем и да се учим. Те могат да дойдат от другите три центъра в нас. Интересно ми е във връзка с това, което и Слав каза, не така, че го използваме постоянно. Какъв образ бихте използвали за всеки един от четирите центъра? Трябва да се нарисувате нещо на листите в тази диаграма. Какъв образ бихте използвали за всеки един от тези центри? Нека един по един. Кажи. Планина на свръхсъзнание. Извинявай, повторям, за да чуя това. Да? Планина, птици, небе, планина. Може някой стана като добре. Птици и небе. Така, на другите? Слънце. Къде?
Свръхсъзнанието. На свръхсъзнанието. Да, слънце. Добре. С какво бихме свързали другите? Подсъзнанието, море. Подсъзнанието, море. Какво? Мъгла. Съзнанието и само съзнанието с дърво, с самото стебло на дърво. Добре. И подсъзнанието с корен. Целият образ може да е. Може цял образ, да. Целият образ може да бъде дърво. Подсъзнанието. Короната е корен. Да. Свръхсъзнанието. Кората, примерно, може да е съзнанието. Да, има подобно отношение. Може да е. Всички тия форми на съзнанието имат отношение към нас. И когато ние, примерно, работим с деца, трябва да им даваме образи, които са ясни за тях, образи, които са от природата, защото те са живи. И нашата душа може да ги разбира, независимо дали за нас като големи те са толкова интересни, от чисто интелектуална гледна точка. Но когато кажем извор и държим съзнанието си идеята за това, какво казвам, че го използваме като образ, а не да говорим само като понятие, защото така може да се говори, така може да се пее гамата, видяхте сами каква е разликата. Първо в нас трябва да Първо в нас трябва да е живо това нещо. Когато използваме образи от природата, които са живи, те оживотворяват и в децата, в детското съзнание. В природата, подсъзнанието, можем да го свържем с минералите и с растенията. Съзнанието има отношение към животинския свят. Кое е съзнанието? Да. И в човека всички тия присъстват. Самосъзнанието, това е с най-хубавата част на човека, което е успял да достигне за сега. Самия човек, като мислещо същество, е там. Самосъзнанието. Самосъзнанието. И нашата задача през цялото време е да успеем да направим по-широка пътечка, по-широк прозорец, както в тази стая в момента почна да влиза слънцето. Трябва да направим по-широки прозорци, за да може слънцето, което е свръхсъзнанието, да осветява и да дава живот и да трансформира всичко, което е до този момент. Обикновено човешката личността се намира в хоризонталната черта между съзнанието и самосъзнанието. И голяма част от грешките, които допускаме, се намират в тия центрове. Ние да. Човека като мислещо същество може да бъде сложен на съзнанието, а свръхсъзнанието е, трябва да сложим душата, духа. Това е висшето, което има и от което ние черпим сили. Как можем да познаем откъде в момента идват нашите мисли или нашите преживявания, чувства? Ако представим, че една точка А е близо до своя център, тя получава много силно, много голяма енергия. Толкова по-надалеч от своя център е, тя отива в периферията, толкова енергията от центъра намалява. Тогава, когато енергията е намаляла, и съпротивленията постават повече. Когато в нас
когато в нас усещаме прилив, това означава, че сме близо до центъра и получаваме повече енергия. Когато сме отишли към периферията, тогава енергията ни е по-малко. Има такива мисли, има такива чувства, които минават в нас, които са много мимолетни. И пък точно тях може би трябва да бъдем будни, за да ги запазим, да ги усетим и да им дадем живот, т.е. да ги вкараме в някакво действие. Нещо да направим с тях. Това е свързано с постоянно упражнение, наблюдение и усилия от наша страна. Както, примерно, един с музиката, един музикант се развива в продължение на дълги години, когато той чуе даден инструмент, чуе даден тон, чуе даден певец, може веднага да разпознае кой е тона, дали е правилно взет, дали е фалшив. За друг човек, който не е развивал тия си умения, за него няма да има значение. Той може да не прави разлика между два отделни тона, между два различни инструмента. А ние трябва да правим постоянно и затова е всички упражнения, дихателни, с геометрични фигури, с тяло, музикални, които правим, имат за цел да отварят тия прозорци и слънчевата светлина да навлиза все повече, за да може да ни вдъхновява. Защото казахме, оттам идват само добри неща. Това е посоката, в която трябва да еволюира човешкото същество. Да стигне до своето свръхсъзнание и то да реализира потенциала си на Земята. И така да реализира потенциала си на Земята. В подсъзнанието можем да кажем, че са струпани всички живота на всичко минало до този момент на Земята. Той е като един огромен резервуар. И растенията, и минералите присъстват в нас. И животинското също го има. Примерно, те, които са гледали животно, могат примерно да се спомнят, че ако набиете едно куче с тояга и следващия път само като вдигнете ръка, то свива опашката, почва да се завира някъде, защото има спомен. В съзнанието има съществуват точно така спомени за миналото. Там е живота ни на Земята, който води. А подсъзнанието съдържа резервуара на всички преживявания, не само наши. Искам да питам, тук може да търсим нещо като баланс, къде оптимума да се намира човек като съзнание. В смисъл да сме по-близко в горния между 12 и 3 часа или в средата да сме в пет сестрилките. Малко ми е интересен въпрос и се опитвам да го разбера всъщност. Къде се намира човек? А, къде се намираш? Не, къде или къде да трябва намира? Да се... Так, къде оптимално да се намира? Най-горе, най-добре. Но това всъщност зависи от човека. Какво искаш? Може да не искаш да стигнеш там. И това е, пак Слав, който спомена, можем да пречим на едни процеси или да подпомагаме едни процеси в нас. Примерно, аз в момента не искам да ставам по-добър и ще се противя. То пак, то стои там, то е отворено, то е част, ние сме, нали, не е нещо извън нас, но когато пречиш, начина ни на живот е това, което ни определя и това, което създава тия връзки, т.е. тия прозорци. Представи си, че... То няма какво да се представиш, но ако си помислиш,
какъв начин на живот водиш, т.е. с какво подхранваме всяко едно от тия съзнания. Буквално с какво се храним. Една храна, съвсем наясно също. Каква храна използваме? Какви мисли, какви чувства, какви действия и постъпки имаме в живота си, това веднага създава или пречи на тия лъчи, които идват. Дишането ти какво е? По това как човек диша, по това как човек се движи, може да се направи анализ. Нали? Защото частта и цялото имат много пряка връзка. И сега, ако ти искаш да се развиваш, нашата идея е тая. Трябва да развиваме слънчевото естество в нас. Това означава, че трябва все повече да се отваряме и да създаваме пътечки, през които даровете, които са скрити в нашето висше същество, да могат да се проявяват. А също така може да го погледнем и просто като път, в смисъл, че ние така или иначе преминаваме през този път. Точно. Връщаме се обратно към Бога и в момента се намираме в частта някъде по средата. Знаем, че стремежът ни е към свръхсъзнанието, но не е, няма такова нещо като лошо и добро. Просто сме на пътя и преминаваме през това място. Благодаря за това, което каза. Това са... Не можем да ги разглеждаме, т.е. ние е нужно да ги разглеждаме като някакви фиксирани точки, замръзнали. През цялото време има една динамика, която се случва и текат едни процеси. И как можем да ги използваме обаче в работата си, в нашето ежедневие дори. Защото иначе се остава само една хубава схема. Може да се разсъждава, даже добре да се разсъждава. Когато ще използвам пак примера на Слав, само че не с фиданка, а с зърно. Дойде ви някаква идея, някаква хубава мисъл, нещо, което да направите. Посявате я в подсъзнанието, защото тя идва от подсъзнанието. Посявате я тук и забравяте за нея. Точно както житото, примерно, се посява и никой не ходи да го рови, както в приказката за Буратино, нали се е хванал. Оставаме. Само му създаваме условия, подходящи условия. Защото когато има топлина, когато има влага, има пръст с... Това в началото няма светлина на закрутното за надолу предмета. Но живота в него, който е заровен, затова са тия мисли, те са живи. Буквално те могат, защото в тях има живот, да израснат. И след време, това сме го наблюдавали много и като родители, и това, което става с децата в детската школа и в училището вече, понякога не е нужно да казваме нещо. Може с мисълта си да посеем нещо само в съзнанието на детето. Има такива моменти. Както за всяко растение си има моменти, в които е подходящо то да бъде засято или присадено. Не може по всяко време да се съди. Така и с тези мисли. Има моменти, които добрият градинар, нали, познава и знае. Другите се учат. Аз не съм най-добрият градинар. Когато може да бъде посято едно такова семенце и ние го оставаме там, след време то поубива и се показва на повърхността и тогава имаме промяна някаква в поведението. Не е нужно през цялото време ние да оказваме някакво въздействие, за да се промени нещо в дадено. Ще изпеем още веднъж песента, но след тези няколко кратки разяснения за още един поглед върху това какво и как можем да разглеждаме човека, искам да
опитате да намерите една такава свещена мисъл във вас в момента, която да й дадете живот. Потърсете я докато пеем. Когато я намерите, опитайте се да я усилите максимално в себе си. Заредете я нещо, което искате дори в живота ви да се случи. Просто я заредете с светлина и любов, колкото и както искате, и я посейте във вашето подсъзнание и оставете. Не я закачайте, не я наблюдавайте за 21 дни минимум, я забравете. Може да си я запишете само, за да наблюдавате. Намерихте ли се? Всеки. Да не раздавам, мислим. Има и такова упражнение, като късметчета. Добре. Започвам. Мисля да продължим с още едно упражнение и по тази схема има още нещо да добавим. Но нека с тази мисъл, която всеки, да кажем, е открил за себе си, сега ще направим едно друго упражнение, което е свързано с дишането. Тъй като пък мисълта е свързана с дишането, а пък има връзка и с музиката, затова просто следваме една такава връзка помежду всички. Упражнението, дихателните, които тук ще правим и които ще имате и за вкъщи, имат няколко основни правила, при които трябва да се изпълняват. Например, когато правим дихателни упражнения с една от двете ноздри, начинът по който трябва да докосваме носа си е следния. Трябва с палеца на дясната ръка да не го запушваме така с двата пръста, да стискаме носа и да го мачкаме, а трябва с палеца на дясната ръка да запушим едната дясната ноздра отдолу. Много внимателно.
нали, не притискаме отстрани, а отдолу внимателно запушваме носа, така че като докоснем носа, да, той да почувства една радост, пък ние да я преживеем. Все едно, че гледаме на него като някакво отделно същество. Така го докосваме отделно толкова меко, толкова нежно и внимателно, че носа да се зарадва. Така. Това е нашия нос, на който ние се радваме и той се радва. След това обратно. И затова сега ще направим едно вдишване през лявата ноздра. След това ще задържим. И след това ще изпуснем обратно през дясната. Това може да се прави преди обяд, и понеже си още 12 без 20, до обяд се диша през лявата ноздра, а след обяд и вечерта до полунощ се диша през, знаете това, предполагам, се диша през дясната. И затова сега, понеже 12 без 20, ние ще направим този опит, това упражнение, с през лявата ноздра. С дясната ръка, десния палец, запишем отдолу и дишаме, поемаме въздух през лявата ноздра, колкото можем. Надявам се, схванахте техниката, така че, нали, с палеца на дясната ръка запушваме съответната ноздра от дясната страна. Поемаме въздух през лявата ноздра, задържаме колкото можем, като, разбира се, се стремим въздуха да стигне чак до корема, коремната част да се издуе, така както сте седнали, доста добре и лесно може да се види, ако си сложите ръцете на корема едната ръка. След това задържаме колкото можем. И след това запушваме обратно лявата ноздра, през която сме поели, и изпускаме през другата. Колкото можете. Не може и с специални числа, но нека първо да се направи това чисто като упражнение, за да може да се разбере, да не се бърка. Запушването е много важно да стане отдолу, не отстрани, да не се мачка носа. Още има да си говори за съответствието между органите в човека и между принципите в слънчевата педагогика. Например, че носа съответства на, от една страна, на ума на човека. И затова, когато си стиснеш носа, дори когато се секнем, трябва да бъдем много внимателни, за да не го притискаме така, че да се усеща като напрежение в него, тъй като това означава, че ние така несъзнателно и подсъзнателно повлияваме върху ума си. Затова трябва да имаме специално отношение към носа си, и от време на време, нали, да го, по тази линия, която е да го галим, тя е като една линия на разумността, с това ние стимулираме нашата мисъл. И когато съчетаем докосването на носа, дълбокото дишане и мисълта, която трябва да имаме, защото сега ще направим за трети път упражнението, за втори път упражнението, но, нали, той беше и помолил да се намерите някаква мисъл, дали ще бъде дума или нещо, но нека всеки да си намисли някаква много специална мисъл, положителна обаче, насочена към него самия или към друг човек, и с тази мисъл да дишаме. Вдишваме с тази мисъл и мисълта влиза надълбоко, след това я изпускаме навън. Сега с мисълта ще дишаме и това го определяме и го наричаме, както е наречено в слънчевата педагогика, златното правило на дишането. Златното правило на дишането с две точки е да имаме мисъл, когато правим дихателните упражнения. И започваме. Успяхте ли с мисълта? Да задържите мисълта, успяхте ли? То дишането ясно, че си го задържим. Мисълта успяхте ли? Мисълта е доста по-трудно да задържим, отколкото дишането. И сега
трябва задържането да бъде максимално, да изпитаме напрежение, дори трудност. И общо взето, всеки трябва да се стреми най-малко към една минута да задържа. Сега ние тук го направихме по-малко, само за да се види как става. Това за дишането го разбрахме, нали? Да. Моля? Златното правило, когато дишаме, когато правим упражнението, да имаме мисъл. Определена мисъл, конкретна за нещо и само една мисъл в съзнанието. Положителна, една положителна мисъл в съзнанието. Кога? Когато, да, нали, запушихме едната, приехме въздуха. След това ги задържаме. След това запушваме тази, през която сме приели, и изпускаме през другата. Да. Ако обаче е след обяд, тогава е обратно. Щяхме да го направим обратно. Това идва от правилото, че от полунощ до обяд, тогава земята и въздуха, който я обгражда, се намират в едно състояние, а след 12 часа до полунощ и земята и въздуха, и това, което се намира вътре във въздуха, защото във въздуха има други неща, освен тези, които знаем като азот, въглероден диоксид и други още газове, които се съдържат в минимални количества и кислород, има и други неща във въздуха. Друго, което трябва да се добави за човека, въобще то може много да се говори, но колкото повече говорим, всъщност тук ние инвестираме като някаква сума, някакъв капитал, който ние влагаме. Има дори такава приказка, как бихте оценили вие, колко струва един човек? Изчислявали ли сте? Как можем да числим колко струва един човек? Такъв опит е правен в историята, има една приказка за това. Има една такава приказка от европейските народи, мисля, че Николай Райнов беше преразказал. Един свещеник, който се бил провинил пред царя на държавата и го заплашили така и му казали, кажи колко струва масата, питал царя. Ако не отговориш правилно, ще си взема главата на следващия ден. И какво казал той? Той много се притеснил, прибрал се вкъщи, не можал да реши задачата, но неговия слуга го видял, че е притеснен и го помолил да му каже, казал му този задачата, те били няколко, но аз сега ви разказвам само тази. И най-накрая слугата му дал един такъв много уструмен отговор и на следващия ден, когато отишъл при краля и той го попитал, реши ли задачата, той бил спокоен, казал да и казал отговора. Какво казал, колко струва един човек? 29 сребърни пари. И той много се обидил краля, първо, защо струва само толкова 29 сребърника. Обаче свещеника му казал, ако Христос са оценили на 30 сребърника и са го продали, значи ти поне един по-малко струваш. И тогава вече той бил много доволен, че бил следващия след Христос. И така се спасил живота. В наше време това доста се е променило. Например, как бихме оценили колко струва един човек сега? Виждате, да кажем, вечер в новините идва някакво съобщение, трябва операция, трансплантация за нещо, за черен дроб, за крак, за глава, и за не знам още какво. Колко струва една операция, да кажем, за черен дроб? Десетки, стотици, хиляди, дори понякога левове и евро. Това е само за един орган. А сега добавете за всичко, което може да се плати с пари. Колко струва това? И тогава пък как това се нанася на другата част от съвременната култура, тогава когато в един екшен се убиват толкова много хора? И как това се възприема в нашето съзнание и в съзнанието на децата, примерно, които пък ние се искаме да възпитаме? Нали? Как тази стойност да бъде въздигната? И затова, понеже ние се намираме в тази среда, от само себе си стойността на човека в нас е доста по-малко от 29 сребърни. И затова ние постепенно, постоянно трябва да казваме за нас нещо, че сме. Първо, нашата си същност да подигна, нашата цена. Ние, не знам, сигурно се оценяваме на жълти стотинки някой, а някой пък може на повече, пък да струва по-малко. Зависи. И затова трябва да знаем ние колко струваме като хора. Това е много важно, за да си имаме самочувствието, да знаем с какво разполагаме. А ние струваме до толкова, доколкото сме развили тези добродетели, за които говорихме. Ако в нас има едната добродетел, ако има любов, ако има мъдрост, ако има истина, правда и добро, тогава ние много струваме. Тогава сме вече не сребърни, ами златни. И затова, работейки върху добродетелите, ние повишаваме нашата собствена цена. И кой е този, който ни оценя?
Ако не ни оценят хората, живота ще ни оцени, така наречената съдбата, и тя ще ни дава нови възможности, ако ние успеем да развием всички тези добродетели в себе си, петте добродетели. Как ще ги развием? Първото нещо, което имаме, че трябва да има едно такова съзнание, че не сме обаче само ние, които се развиваме, а че има още много хора. И правилният начин да мислим за хората и за децата, и то е следния. Например, дори като една домашна може да си го направите. Аз мисля, че това може да бъде, не сме говорили, но може да бъде дадено като първата домашна работа, то е следната. От всички тези, които са в нашето най-близко обкръжение, хората се делят само на 5 човек, на 5 групи. Има хора на любовта, има хора на мъдростта, има хора на правдата, на доброто и на истината. И тези 5 групи хора, само това са. И ако аз познавам някой човек, примерно познавам него и казвам, той човек е на любовта и аз го слагам хоп, в тази група. Обръщам се към някой друг и казвам, той много обича знанието, този човек го слагам към групата на хората на мъдростта. И така аз няма да им казвам, той е престъпник, той е глупак, не знам си, бодала и така, но нещо казвам, че тези хора, като намеря една черта, тази черта, която аз съм намерил в тях, автоматично ги изпраща някъде. Някой друг истинолюбив, никога не лъже, хоп, слагам го веднага в групата на истината. И като ги сложим по този начин, те не са там в затвора, те не се стоят там постоянно, той винаги ще бъде човек, да кажа, на любовта. Защото и в пентаграма, и в тези 5 добродетели, тук има едно движение, както той каза, и това движение, защо всъщност ние прекъсваме от време на време и дишаме или пеем, защото музиката е като асансьор. Нали винаги търсим образите? Музиката е като един асансьор. Говорим, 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 след това спираме, натискаме копчето и отиваме в партера, там където е подсъзнанието. Кой ни е пратил там? Музиката ни е изпратила там. И като отидем обаче долу, а ние пяхме тук. Ние пяхме тук. И тогава това го изпращаме в подсъзнанието. Оставяме го там. След това, като отидем там в подсъзнанието, там си има други механизми, понеже сега ние говорим вече за работата на съзнанието, което е много важно за възпитанието и самовъзпитанието. И тогава от подсъзнанието те се изпращаме долу. Това е част от тези движения, които са вътре, се случват в нашето съзнание. И като отиде най-горе, в свръхсъзнанието, тогава то се отпраща, отново се връща тук. И тогава нещо се случва и вече ние го забелязваме. Защото то нещо може да се случи и тук, но ние ще го простим, ние не го знаем какво се е случило. Може нещо да се случи тук, но ще го усечим като едни емоции, като едни чувства. А когато се случи тук горе, тогава вече ще стане като едно чудо. Ние ще се чудим дали това още е възможно. Всички невъзможни неща и чудеса са тук. Всички обикновени работи се минират на тази линия, които човек може да постигне към себе си. Все едно с нашите си възможности. Но когато се допрем до свръхестествените възможности на човека, тогава те са тук горе. И тези качества в нас ние трябва да подхранваме. И когато се обръщаме с някаква наставление или препоръка към някого, тогава ние трябва да знаем към кого го отправяме. Ако обикновено изречение, логическо, което съдържа нещо, което е много, как да кажа, сухо и обикновено, тогава ние го отправяме към самосъзнанието и то няма да даде, трябва да измине дългия път, т.е. няма да даде резултат. Например, кажеш на едно дете, ще слушаш. Като му кажеш, ще слушаш, нали няма да има резултат? Нищо няма да има резултат. Ако обаче намеря някакъв образ на това слушане и успея това да го направя с тях или да им го покажа, да го видят визуално, да има някакъв образ, тогава ще бъде много по-бърз резултатът, който ще дойде. Иначе трябва да се измине целият този път. И това вече е много бавно. Понякога е тук са тези 21 дни, 21 месеца, 21 години, дали трябва да мине този цикъл, за да имаме някакъв резултат. Когато си говорим за понятията и за работата и на тези понятия, сега вече започнахме, дали си казахме за слънцето, за човека, за добродетелите, тези работи, те вече влизат в нас в съзнанието и ако търсим пак някаква аналогия, например, те трябва по специален начин да се подредят. Ние, когато ядем, не мислим за храносмилането. Нали не? Дъвчим, до там нашата работа свършва, влиза вече след това храната и стомаха започва да работи. Същото нещо е тук. Говорим за понятията, пускаме си ги в съзнанието и те като влязат, съзнанието има стомах.
той започва да ги обработва и да започва да изсмуква от тях и да ги подрежда. А подреждане за съзнанието означава следното. Пак има аналогия. Например, все едно да кажем от какво е направен графит, от какво, нали, въглищата, от какво е диаманта. Все едно и също нещо, все едни и същи понятия, обаче между тях има връзка. Специална връзка. Ако връзката е една, тогава вече ще имаме олив. Ако връзката е различна и е минала през преживявания, тогава вече може да се образува диаманта в нашето съзнание. Обаче ние не работим сами. Най-важното е нещо е следното. Тези неща, които си говорим тук и опит, те, които можем да имаме да правим с хора, с нас, с деца, с роднини, защото има и такива неща, които ни се случват, и изведнъж трябва да и ще видим, че всъщност живота взема отношение към това, което ние мислим. Защото съдбата е много чувствителна към тези неща. И тогава, когато ние работим с тези сили, за които казахме, че иначе са една такава непозната за терен, когната за нас, а ние започваме да прекарваме пътища и се свързваме с тях, тогава вече съдбата започва да ни дава друг вид преживяване, които не винаги обаче ще бъдат такива, каквито ние се представяме. Например, за да се развие добродетелта, любов, за да се развие любов, кой казва, че винаги трябва да ни се дава да срещаме хубави хора? Нали? Не, за някои от тези качества ще минем през страдания, през случки, на които, да кажем, ще бъдем на ръба. Но и ние си мислим, че сме най-нещастните хора. А то всъщност, защото ние сме започнали вече да работим и тогава съдбата ни дава подходящите условия да изградим тези качества в себе си. И обратното, и добрите условия пак са работа на природата, на съдбата, на живота, на природата. На разумната природа, както го наричаме, защото това дори с голяма буква го пишем тук. Разумната природа, която взема участие в нас, работи в нас, работи извън нас, работи във всички хора, тогава започва да прави тези съчетания между разсъждения и между случки, които се случват, между факти. Като споменахте за това, че не е задължително, за да се научим, например, на любов, да не се случват само хубави, да се запознаваме само с хубави хора. И се сещам, има една такава мисъл, че всъщност точно лошите неща, които ни се случват, това е като един по-твърд бомбон с мека вътрешност, от който можем да се получим, ако намерим начин как точно да се случи това нещо. Да. Нали всички чухте какво искаше да кажа? Той даже съвсем в подкрепа на това, че когато ни се случват различните изпитания, ние трябва да стигнем до същността, което не е лесно, разбира се, но там вътре са скрити най-ценните неща за нас. Още една схема има да си нарисуваме, защото трябва да довършим все пак тези схематичните нещо, което може да бъде представено като геометрия. Вече казахме, че пентаграм може да бъде и като инструмент за диагностика. Това за домашната вече го казахме, да се разпределите, ако е възможно, няколко човека, десетина човека да сложите в групите, вие вече сте подредили така хората на практика в своето обкръжение. Що ще гледате или новините? Или последните дни? Не гледате новини? Не гледате. Колко интересно. На мен са много интересни. Не били на това? Не на това. Да, като упражнение, нали си ги използваме. Като някакво упражнение. Когато видите, че примерно както някой направил, както беше този учител, направил училище, друг път снощи беше един спасен, един лебед. Даваха един лебед замръзнал в едно езеро, един спасител отишъл с риск за собствения си живот, спасил този лебед, задърпал го на брега. Въобще дават примери на добри хора. След това дават другия, който така набил някой на улицата, че го убил даже. И престъпник дават го, как навел главата, качулки в залата, съдебната зала. Как реагира вашата вътрешна същност на двата случая? Как реагирате, когато видите добрия човек и как реагирате, когато видите престъпника? Има ли нещо общо между тях? Има ли нещо общо?
уроците се дават. Във вас има ли нещо, с което вие ги свързвате? Или вие веднага ги разпределяте? Този е престъпника, отива наляво, този е добрия, пращаме го вдясно. И готово. Къде ще сложите престъпника в тези пет добродетели? Къде? Къде? На правдата. На любовта? На мъдростта? Къде? Къде бихме сложили престъпника? Той е човек, нали? Казахме, всички хора са в някаква група. Къде се намира той? Това е въпрос. Защо точно го е любил? Той не знае даже. Даже и той не знае. Не знае защо го отребил. Но нали гледате новините сега, да не се превръща. Между другото, понеже споменахте за новини, искам да се похваля. Аз по принцип също не гледам телевизия много често, но се случи наскоро да гостувам на брат си, който се беше... Който гледа телевизия. И ми се случи нещо невероятно. Дадоха две добри новини, една след друга. Така, за това се струва да гледаш телевизия. Значи за другия път домашна всички да се гледали телевизия. Всички да се гледали телевизия за другия път. С новини. Да. И лошите, най-лошите новини. И да видим къде трябва да сложим тогава тези лошите хора. Къде ги слагаме? На краката ли, на главата ли, къде ги под краката ли, къде ги слагаме? Къде се намират лошите хора в този принцип, в това правило? И още едно тогава, още един инструмент за диагностика. За целите на слънчевата педагогика, както ще видите, използваме триъгълник. И на всеки ъгъл на триъгълника би трябвало да бъде равностранен, малко приличен. На всеки ъгъл на триъгълника слагаме по една буква, която представляват У, В и С. Те представляват ума, волята и сърцето. И на всяка страна или на всеки друг няма да на страна, хайде то правило да заходим на страна. Сашко да поправи това право. За да можем наистина да ги използваме както той после ще говори друг път, като инструмент. И сега, това означава, че човекът тези три същности са нали, неговата характерна съдържание на вътрешния живот на човека, ум, сърце и воля. Много неща има да си говорят, сега няма да ги приказваме тях. Единствено това казвам, тези фигури да останат отпечатани като едни фотографии в съзнанието. И това, че ако един човек, да кажем, развива повече ума си, а по-малко сърцето си, тогава тези триъгълници започнат да се изкривяват. И това нещо може да бъде направено да се види геометрически как е, защото има инструмент, да се види как един човек дали работи повече сърцето и чувствата, емоциите, дали пък ума му работи повече, как му е волята и тогава вече този триъгълник има друга форма. И като има друга форма, това означава, че това, което е вложено в човека да бъде хармонично развит, това е нарушено и съответно много по-лесно ни дава възможност да си направим някаква програма за корекция на самите себе си до някой, нали? Разбира се, ние винаги ще започнем от себе си и да знаем как да постъпим по-нататък, защото както като ти налича нека излеме с рецепта, така има и рецепти за самовъзпитанието. Например, една рецепта за самовъзпитанието включва дори хранене, включва дори кои песни да пеете, кои трябва да ги знаем, кои упражнения трябва да направим, с кои цветове трябва да работим, кои геометрични фигури можем да използваме, за да се самовъзпитаваме. Всички тези неща се включват в една педагогическа рецепта. От един истински възпитател, който може да ви даде. Нямаме предвид себе си. Вие сами сте на себе си възпитатели. Така че това е една друга фигура, с която отбелязваме човека. И разбирате под воля? Означава след малко да отидеш до обяда, да ти е вкусно. Волята е свързана с храната. Наистина? Волята има прояви в чувствата, в постъпките, е много сложно. Ще го говорим друг път. Стремеш за действие. Даже ако е само стремеш, няма да бъде воля. Да, действие. Самото действие е по-скоро. Може да кажа синхронно. Точно така. Съчетанието между сърцето и ума, но също време нещо и доста различно от тях. По някой път може да действаш без да мислиш. Това е.
две от нещата ще се усилят. Да. И се изкривени. То веднага промяната на едното променя всички останали. Нали, но всички пак това е динамичен баланс. Нали, не е статичен. Така е много трудно може да бъде поддържан. И сега, като излезем, че се появи някой и ще ни каже нещо и ще ни размъти водата. И после ще се чудим, нали, коя точно страна се е променила. Да, такива упражнения постоянно ни се поднасят. И понеже все пак завършим с човека 12 часа и ще имаме едно прекъсване от колко време по програма до 1 часа. Обикновено, когато си говорим такива неща масово, много лесно могат да влязат неща, които са, от които трябва да се освободим. И сега, например, когато говорихме, че човек е, но аз го написах там по този начин, но го написах само с букви, с точки. Дух, душа и тяло, човека, нали така казахме? Дух, душа и тяло е едно от тези неща вътре в съзнанието ни, човекът не е. И ние трябва да прекъснем тази връзка. За да може нещо в нас да се освободи, човек не е едно от тези три неща. Това е първото освобождение и после научаваме, че той не е и още едно от другите неща. Кое е първото, от което ние не сме? От дух, душа и тяло. Ние не сме тяло. Мисля, че с това завършваме. Ние не сме тяло, въпреки че сега ще отидете да го нахраните. Приятен обяд, в 1 часа ще се видим. Казвам се Светла. Имаше въпрос за защо 21. Това не е случайно число. Учителя Петър Дънов казва, всяко нещо след 20 години се повтари. Това, което не се случва. Така че от времето от 20 до 22, всички знаем, че 22 е накачено кармично число, царско число. В този период, казвам от 20 до 22, е нещо, което се случва, е някаква промяна, това са нови условия. Нови възможности за нас. Мога така да го обясня с един много, така, мой личен опит. Когато родих дъщеря си, това беше 91-а година. Живота си тече, станах учител, директор. В един момент условията се подготвяха и трябваше да дойдем в София, за да направим училище. Ние си мислихме, идваме тук, веднага, нещата се случват много бързо и правим училище. Нещо, което ни е познато, знаем го, вършили сме го по определен брой години. Но се оказва, че най-напред трябва да направим не училище, а детска школа. Тоест ние започнем с най-маличките деца. Имаше в началото в детската школа деца на година и 6 месеца. Това става 2011 година. Значи 1991 година, аз равна първото си дете и единствено. 2011 година, идвайки тук в София, аз отново започвам да се занимавам с малки деца. В този момент, това нещо аз съм го забравила. Правих детска школа, аз работя не вече с едно дете, т.е. моето дете, нали, то трябва да възпитавам, да обгрижвам. Аз работя с много повече деца и това, което съм научила от периода, от времето от 91-а, до 2011-та на мен ми върши много добра работа, защото аз съм станала майка. Преди това абсолютно нямах никаква представа какво е това бебе, нали, как се трябва да се грижиш за него, да го възпитаваш и така нататък. Но условията са различни. И аз си спомням, че имах такъв някакъв стрес от детски плач. Не че някакъв проблем, но все пак това нещо те мобилизира. Като чуеш детски плач, може би други майки са имали този проблем, ти се мобилизираш, и все не трябва да някакъв, нещо има, някакъв проблем, трябва да помогна, нещо трябва да види какво се случва. Но когато открихме детската школа, аз постепенно, защото тя са няколко деца ти реват на главата, по различни причини и поводи, аз така успях лично за себе си да се справя дори с този мой проблем. Естествено, аз намерих и начини как децата, нали, да се справяме и те по-лесно да преодоляват за тях този момент, когато все пак
майката остава детето на грижа на някой друг. Периодът е, виждате, 20 години. 92-го, което се случва, 1993 година, ще получиля, не съм върка, не беше септември месец първия работен ден като учител. След 22 години, 2015 година, мечтата да създадем училище на слънчевата педагогика се осъществи и аз пак септември месец за първи път вече влизам в това училище, което съм мечтала толкова години. Виждате, периодът е 22 години. Тук съм сметнала правилно. Когато учителя казва на всеки 20 години се повтарят условията, възможностите, това не се подразбира точно числото 20. И аз така за себе си, като наблюдавах и изследвах, че това е може би периода 20, 22, 21 години. Ето в този период нещата се повтарят, но не по един и същи начин. Винаги с нови възможности, на степен една октава по-нагоре. И всъщност знам, че изпитанията, които минаваме и не сме издържали задачите, те пак ще дойдат при нас, но никога няма да са същите. Което го очаквам. Тоест винаги има разнообразие. Още числото 21 или пак този момент 20-22 сме чели в литературата езотеричната, че на всеки 2150 години идва един велик учител, т.е. един мъдрец, който да даде тласък в развитието на човека. Виждате отново числото 20-22 на тези граници също оказва влияние. Така че за мен това е число много важно. Там нещо ни се дава нещо ново, нещо различно, което ние да градим. Нещо ново да поставим за себе си, за хората около нас. А виждаме дори като човечество, като общество. Когато говорим за човека и особено за самовъзпитание и възпитание, трябва да се спрем и на периодите. Защото този 21 годишен цикъл, средно, което вземаме числото 21, всъщност вътре е изградено от три подпериода. Те са известни вече на голяма част от вас. И това са периодите от... Сега няма да говорим за пренаталното възпитание, за пренаталния период. Ние се занимаваме в момента, в който детето се ражда, т.е. той е на 0 години до 7 години. Е периода на волята. Може така тук. От 7 до 14 години е периодът на сърцето. Казахме от 0 до 7 на волята, от 7 до 14 на сърцето с буквата С и от 14 до 21 години е периодът на ума. Всичко това прави 21 години. На 22 години, т.е. от 21 до 28 година, отново се повтаря. Воля, сърце и ум. Само че тук, както казвам за тези 21 годишни периоди, нещата се повтарят, но не съвсем. Винаги има нещо различно. Работим на друго поле. Можем да си решим въпроси, задачи, които не сме успели в първия период. Примерно, ако някакъв проблем е имало в възпитанието или в този период, волята когато, може тук да използваме условията, след това, че са различни, но ние ако съзнателно минаваме през този период, разсъждаваме, виждаме това, което ни се случва, можем да подобрим или да променим някои неща в себе си. В този период, когато работим върху волята. И така след това се повтарят още веднъж 21 години, следваща, нали, и така, докато сме се живи и здрави. Какво означава период на волята? Това не означава, че сърцето, умът тук не се занимава. С тях нямаме сърце, нямаме воля. Имаме си ги, те си действат и се развиват, но те са оставени на по-заден план. Там нещата се случват по един естествен начин. Ние там не обръщаме внимание, не акцентираме, а се акцентира върху волята. По същия начин за останалите два периода. Виждате, после следва ума, волята и сърцето.
Какво се случва в първия период? Само че преди това искам да нещо друго още да посоча. Учителят Петър Дънов посоча, че първият период от 0 до 7 години човек е във фазата на растение. Само че го пиша с цветни. През първият период човек е в периода на животни. И в третия период е във фазата на човек. Те жълто може би няма да се види добре. Тук растението, ако трябва така да определим като нещо общо, какво прави? Растението е с ограничено движение. Тоест, закопено в земята, коренено. Много малко може да се движи. Расте. Животното има по-голям ареал на движение, а човекът вече е съвсем свободен. Тук развиваме усещанията. Растенията със сигурност имат усещане. Те усещат нашите състояния, емоциите ни, но не умеят да... В смисъл, те реагират, но не реагират сами за себе. В смисъл, могат да увехнат листенцата, да изсъхнат или да се разхубавят, да станат много по-цъфтящи и така нататък. Усещане. През втория период, период на животното, тук развиваме най-така ниската точка. Това са страстите, а най-висока това са чувствата. Тоест ние работим върху чувствата. Животните имат страсти. Това ги наричаме и страст, защото са неовладени. Когато дойде при човека, той вече трябва да овладява тези страсти и да ги превръща в чувства. Човекът, знаем за него характерното е мисълта. Човекът е мислещо същество. Затова при него тук са мислите. Той е мислещо същество. През първия период, сега ще спре малко по-подробно на всеки период. През първия период на волята, може да наричате лунен период, защото детето усеща, отразява всичко това, което се случва около него. Естествено, най-близките същества до него, това са майката, бащата, особено майката, която кърми детето, тя е точи през цялото време с него, колкото беше детето пораса, толкова повече тази връзка. Това е съвсем нормално, трябва да се освобождава, да се удължава, за да може детето постепенно да придобива своята свобода и самостоятелност. Всичко става постепенно. Понякога, предполагам, всеки от вас се усещал в моменти, как казвам, това нещо го направих точно като майка си или точно като баща си. Не улавате се как в момента проявявате баща си или майка си или дори някой друг роднина. И има един мой любим филм, предполагам, и на много от вас, приятели, имаше една много ценна мисъл. Толкова години се опитвам да избягам от майка, да не приличам на майка си, че накрая се приличах на баща си. Не можем да се отървем. Това са хората най-близко до нас и точно в този период ние ги отразяваме непрекъснато. Колко пъти се вижда, има този, каква дете как върви, също като баща си. Нормално е. То го вижда как върви, то се движи до него, то усеща ритъма. Или по същия начин на майката. Дори скоро ми казаха, че децата усещат и се успокояват както при майката, така и при майката на майката. И това го обясняват с този ритъм, с това усещане, защото майката е родила майката на детето, то съответно ражда своето дете. И тази енергия се предава по някакъв хим начин. Тя се естествено, че се променя, всеки човек има и своята индивидуалност, но така или иначе те се върви по една такава линия. Волята и времето, периода, през който казахме, и не случайно растение, расте, детето расте, то развива своето тяло. Това е най-важният период. Расте, той яде, хапка си, трябва да тича, да бяга, да се движи, защото трябва да порасне.
за да порасне добро и здраво дете и силно, за да може после да чувства добре и да мисли добре, то трябва да има здраво тяло. Колкото и да искаме да живеем без храна, да сме толкова възвишени, край на края ще използваме храната, защото трябва да съществуваме. Малко са хората имат, но това са като едни така блестящи, може би за бъдещето, как можем да се храним само с слънчева енергия или само прана. Сега те са ни за пример, но ние все още, общо като човечество, ние ползваме физическата, грубата храна, за да можем да съществуваме на тази земя. През този период се развиват мускулите, тялото, детето трябва много да се движи и то свободно е да му налагам някакви правила. Сега така се държа ръцете, точно така. Естествено можем да давам някакви такива наставления за разумни движения, като например паневритмия, първите 10 упражнения, които са много лесни за изпълнение и децата лесно ги научават, точно като детска игра. Усещанията. Децата трябва да им дам възможност да опитат всички тези материи, материали, които по-късно те ще използват. Сега те ги опознават. Но колко пъти полагам, знаете, дете казва, не, тази печка, нали, пари и така. Но докато не се убеди само, че печката наистина пари и в него предизвиква болка, изгаря му кожичката, то няма да разбере. То не разбира от това. Колко да му говорим и трактат за това как да се изгорим от печка, нали, няма да му помогне. Детето иска да опита огъня, да опита топлината, да опита светлината, нали, да се му примрежат очичките, да опита материя като, примерно, вълна, памук. Тези неща на него са му интересни. Той опознава, той усеща света около себе си. Затова през този период всичко и трябва да му дам възможност да опитват нещата, за да ги опознава. Защото той трупа първите си и много ясни впечатления за света около себе си. Ако говорим за областта на рисуването, на художното изкуство, децата идват от един свят и видяйки тук на земята, за тях, знаете, всичко е като една мъгла, постепенно този свят за тях става реален, той трябва да придобие форма. Затова знаете първите детски рисунки какви са, някакви черти. То още няма тези умения, ръчичката, мускулите, всичко, тази моторика да започва да изразява света, който вижда. Той го вижда и иска да го изобрази. Затова се работи върху формата на детето. Постепенно света, който наблюдава, да му даваме свободно то да си рисува. То така се учи. Учи се да изобразява света около себе си. Освен хубаво е през този период, колкото се може да е по-близко до природата, казвам вече като материи, като усещания за време, за светлина, за топлина. Работа в градината е много благоприятно за детето, защото то усеща толкова много неща, почвата, аромата. Мисля, че с большинството от нас знаем усещанията ни от детството и това най-раното детство, как примерно е миришала земята, който имал баба или дядо или ходил някъде според природата, са най-силните. Именно това, което отразяваме в престоза период, то е най-силно и в това нашето подсъзнание се трупа. Ние оттам черпим тези първи усещания. Много занимание с цветя, трябва с растения и трябва да учим през този период децата да благодарят и на това, което е около тях. Да благодарят, че има тези цветя, че са ги успели да ги полеят, да благодарят за плудовете, да служат, т.е. те трябва да обгрижват тези растения, които после те му дават храна и така нататък. Така. За периодът на сърцето, ако тук детето физически усеща света и го опознава, през този период детето го опознава нравствено. Тоест, кое е добро, кое е зло. То се учи, тук също думите не помагат. Колко да му обясняваме, детето няма да ни разбере. То усеща нещата, чувства ги и то взема пример, ако в този период се учат основно от майка си и баща си, най-близкото си обкръжение, в периода на сърцето детето учи не просто този, който е физически най-близо до него, а това, което то харесва. По някакъв начин за него той
е личност, по която той може да се учи. И то се избира, за него това е някакъв идеал и той го приема. И оттам може да се възприеме много неща. За него този човек е образ. Образ, примерно, как говори, как се движи, как постъпва най-важното. През този период за това е много благоприятно за децата да се показват герои, но герои като нравствени постъпки. Ако тук героят е силата, това ги вълнува в героя, колко е силен, какъв меч имал. Сега между Звездни войни такъв урок предполага в всички детски градини и до 7 годишна възраст. И ако като анализираме, като видим тях, не ги интересува как постъпил Дарт Вейдър, но от децата той е любимец. Въпреки че е лош, нали? Или там Дарт Мол и така нататък. Тях не ги интересува в случая кое е добро и кое е зло. Важно кой е той по-силен. Значи този е силен и онзи е силен и така нататък. Докато тук вече те започват да развиваме, а ние трябва да им помагаме в този смисъл, силен герой в нравствено отношение. Принцът, принцесата, те са също важни образи или героята в първия период, но тук вече като постъпки. Можем да използваме, за да възпитаваме в тях тези благородни, възвишени чувства. Затова благоприятни са приказките, разказите по история са много подходящи, да се вземат примери от живота, биографиите на хора, музиканти, художници, личности, герои, всякакви постъпки, положителни обаче. Трябва да крепим положителното. Това, че тези хора са на някои отрицателни черти, не е сега момент да говорим за тях. Има си време в периода, когато детето ще разбере, че не всички прояви на нашите герои са, нали, положителни. Те са хора и ние като хора те разбират, че всеки човек греши и ще ги приемат тези особености. През този период е много благоприятно да се работи с рисуването с музика. Всъщност музиката е като един универсален метод, тя се преминава през всички периоди по различен начин. Тук е много важно образ. Каквото да правим, да свирим, да рисуваме, да показваме, да говорим, каквото и да правим, ние трябва да създаваме образ пред детето. То разбира не чрез думите ни, не логически, а чрез образите, които ние му представяме. Тук са много важни подробности. Когато описваме една обикновена случка, накрая с поука, на детето много добре трябва да му пресъздадем образа. Как е била облечена, примерно, момиченцето, което е постъпило добре. Как точно направила доброто дело, как се почувствало, как станало и много важно поуката в края на приказката или на разказчето да се изведе. Детето да види кой как постъпва добре, защо, кой печели като постъпил добре и така нататък. Поуката е много важна. Винаги държим обаче положителния образ. Децата, естествено, ако имат животно вкъщи, домашен любимец или животинки, е много хубаво те вече да се общуват с тези животинки. Така се възпитават и на милосърдие, на грижа към някого, отговорност. Така че много благоприятно точно през този период. Също. Така. Тук не трябва да даваме на децата в този период някакви мисловни задачи, логически заключения, анализи и така нататък. По този начин не само, че те няма да ги разберат, но ние даже ще увредим детето. Както ако тук го занимавам с нещата, които са за сърцето. Не говорим, не обясняваме, даваме образи, създаваме ситуация, атмосфера. Детето само избирателно си поема това, което си е за него. То само си създава образа, който да следва. Всички си спомняте или сега вашите деца виждате, че учителката в началното училище е като втора майка. Тя е благотворена тази жена, нали? Тя няма отрицателни качества. Именно защото детето това му е заложено. То трябва да има идеал, един добър образ, който обаче е грижован към него и да му помага. Тези неща трябва да ги да се крее него, да се случват. Естествено, че през двата периода, особено тук,
детето не трябва да вижда случки на грубост в семейството, нали, как постъпка на бащата или на майката като грубост, лицемерие, лъжа, защото той веднага го запечатва в себе си и после започва да го проявява. Може да е веднага, може да е след 20, след 30 години, но това, което се запечатало в него, влиза в подсъзнанието, после се излиза като него. И то го проявява, то започва да постъпва така. Това е много важно, как постъпваме и какъв пример даваме на децата в първия период и във втория. Можем да изпълним една песничка. За периода от 7-14 години, от време да започва училищния период, една песен за класните букви. Чували ли сте? Някои не знаят, други не знаят. Мисля да изкарах още един инструмент. Това е най-малкия, най-удобния и най-добровечения, за да започнете всички да свирите. Най-лесния и най-ефтиния. Това е песен на гласните. В слънчевата педагогика, това, което Цвето каза, не е нужно да обясняваме винаги на децата, да им налеем нещо в главата, определено познание, определено знание, определено разбиране. Много по-лесно е да използваме езика на образите, на музиката. Тя винаги действа. И не е нужно изобщо да говорим за някакви възвишени идеи. Изпяваме една песен подходяща, нали? Не всяка песен, защото има едни песни, които имат обратен ефект. Правят дупки. Да изпяваме подходяща песен или мелодия. И това казва много повече на детето, отколкото нашите думи. Сега ще видите как с една гласна само можем да работим. Песента на гласните, вече мога да я свиря на цигулка, започваме с буквата А. Тя е в ритъма на българската реченица. Някои от следващите занимания ще стане на дума за това видовите ритъм, по какъв начин действат и по какъв начин организират тия три части, чрез които можем да изразим човека, ум, сърцето и волята. А сега, моля, пеем. Тия, които не я знаят, ще я научат много лесно. А. Някои ми правят и интересни мимики. Добре, ще я повторим с О, защото прилича на колело. О! О! Следваща гласна. У. Някой ги записва, добре, ще им кажа и ми работа. Тя е трудна, трябва внимателно, верно. Това е мой пропуск, извинявам се. Буквата У, но за да не гледате в тетрадките, може ли да пляскаме за ритъм на песен? О, някой казва, да, браво. От кога чака да пляска? У. Сериозно. Концентрирали се. Сега реда е следващото изпълнение да бъде А, О, У, за тези, които се записват. Но ние ще изпеем с буквата Е. Ще разберете малко защо. Нарушавам реда на песничката Е. Но ние можем да пляскаме още веднъж. Видях, че ви хареса. Е, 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 е
10% повече усмивки събрах. Буквата И докосваме с върховете на пръстите само. Да видим, можете ли да си, това е специално упражнение, да улучвате връхчетата на пръстите. У! А, извинявай. Добре. Защо казах, че сега ще се върнем? А, О, У. Понякога на децата го показвам само с едната ръка и те съответно повтарят. Ето. А, О, У. Трудно ли е да го... координацията си? Я да видим. А, къде слагам? На сърцето, точно така. О, на очите. У, на ушите. Пеем и полагаме. Въобщето някои не искаха да гледат. Да. Някой да пита нещо? Няма. Добре, няма да казвам ясно нищо. Ладно, последно. Аз може да питам за какво е това упражнение. Е, най-после един да пита нещо. Това е за координация. А в същото време... В същото време работим върху този триъгълник, за който Слав работи. Да. В същото време това са, както той ви каза за носа преди малко, че е свързано с мисълта. Сърцето е ясно с какво е свързано. Това е свързано с трите принципа, които са в основата на учението на учителя Петър Дънов и които са в основата и на слънчевата педагогика и за които ще говорим продължително в едно от следващите занимания. Любов, истина и мъдрост. Следно А, Е, И го изпяваме, за да продължи светлото. Знам, че ви се вече пляска и очаквате предизвикателства. А, Е, И. Само пеете. Само пеете, нищо няма да пеете. Вече само пеете. Трудно да свърши. А, Е, И, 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 А, Е, И. Много сме на периода на сърцето. През този период е много важно да развиваме въображението, фантазията. За детето всичко трябва да го представяме като живо. То няма проблем. Те така и иначе така си ги представят нещата. Ако да някой по-голем им каже, няма дядо Коледа и така нататък. Защо дядо Коледа не е само образ за дядо Коледа с червения кожух? Дядо Коледа може у нас и разумност или това нещо в природата, която дава възможност на родителите да дадат благата на детето. Тоест ние може да измислим много образи, да му да вкараме много идеи в един образ, който за детето е дядо Коледа с червена шапка, червено кожухче и бели пухчета. Или за една принцеса, или за една русалка. При няколко дни две от децата чули друго дете им казал, както телевизията давали русалка, ама истинска русалка, за снега. И те сега госпожа, те всъщност не госпожа Светле, нали когато ни остане малко време в края на часа по човекът и обществото, ще намерим да видим тази истинска русалка. Е, намерихме я, сега не знаем дали е истинска или не, но не може да си представите, а тя е истинска, жива, не може да си представите какво нещо става в детето. Той е големия човек, нали ще стане, но за него още повече. За него русалката е жива.
Мъжете по-глава възраст. Но слушай, един представител също беше момче. Мисля, той също се впечатляваше. За децата всичко това е живо. Нека ние отнемаме тази възможност, това въображение, този живот, който те влагат във всичко. За тях е една включена играчка, коте, или който е кочувалки, или не го знаем какво там изглежда, за него това е живо и може да е съвсем различ, може дори да е риба в неговите очи. Нищо, че не знаем на какво прилича дадена включена играчка. Но за него той е образ, той ако свързва с нещо, ако имало усещанията истинските за агънце или за нещо друго, то ще му предаде за него в негото съзнание, това е онова агънце живо истинско, което то е видяло или знае преди това и сега за него този образ е една връзка. Детето трябва да оживява и ние да му помагаме това да оживява всичко около себе си. Камъчетата, растенията, всичко. Къщичката може да говори. За тях това не е нещо нали, абсурдно. За тях това е нормално. Те искат всичко да е живо. Ако детето в първия период усеща физически майката, нейното отсъствие нали, му се отразява физически, нали, защото все пак то трябва да бъде нахранено, обгрижено. В този период много често предполагам, почти всеки човек, може от женски пол, не знам за мъжете, но осъзнава, че те в един момент може да няма майка. И сега си спомням този момент, когато аз осъзнах, че всъщност нали, хората се заминават за другия свят. И това може да се случи с моята майка, но до този момент как майка ми е вечна, тя няма такова нещо нали, за нея. Но в този период ти осъзнаваш, чувстваш, че ти можеш да останеш без нея. Това е едно чувство нали, на самота. Какво ще правиш без тази жена? Ти вече го чувстваш. Тук просто си имаш нужда, физическа нужда. Тук вече имаш нужда, ти осъзнаваш още повече ролята и значението на майка. На този човек, който е за дете. И не само, ние говорим примера за майката като най-ясен и най-силен, който въздейства на детето. Но това и за всеки един човек се случва. Осъзнаване. И почувстваме, тук почувстваме. Чувстваме нещата. А вече в тази възраст, в този етап, ние можем да вече ще кажем да, така и така, така върви живота, нали анализираме, ели си как се случват нещата, така, значи има и момент, когато някой от нас нали, ще се случи. Тоест, тук вече анализираме, ние имаме вече логическо мислене, но тук детето го осъзнава в един момент. Много тъжно стана. Дължи. Така че е хубаво не само за децата да се развиват въображението и паметта. И паметта. През този период се работи много върху паметта. То трупа материал, който ще използва ето тук за анализ. Тук се натрупа факти, образи. А тук то започва да ги използва, да ги свързва, да се намества пъзел. Ако през този период ние сме дали една кутия с един пъзел, и те още не е отворил този пъзел. Има кутия, има нещо вътре. Физически то притежава нещо. Тук то пъзелчето е на парченце, то вижда, че е на парченце, а тук вече, в третия период, то започва да реди пъзел постепенно и накрая ще получи картина за едно, за второ, за трето. През третия период на ума, детето вече центровете на мисълта, на ума, на по-скоро центровете за анализ, за логическо мислене, са развити, вече са отворени и детето може да ги използва правилно. За третия период? За третия, да. А тук вече то няма да се впечатлява за него, вече няма да е толкова жил тази включена играчка или това камъче. Това, че знае, нали, че тя камъчът си има определен строеж и така нататък. Знае, че той е твърд. Всичко това вече го е научил. Тук започва да прави връзки. Много по-други разсъждения. Иска да прониква надълбоко. Тук той е като един учен, който обаче изучава и себе си анализира и проучва и света около себе си. Това е периодът на науката, когато детето опознава, започва да разсъждава, започва да спори по научни въпроси. Интересни са, тук са първите интереси. Значи това от 9-ти клас, да кажем, нататък започва. На него е интерес как на гимнастика на ума. Той обича да анализира нещата. И това е съвсем естествено и нормално за него. Тук детето работи с фактите, трябва да му се дават факти. И ако тук не сме се свършили добре работата, първи и във втория период, ще стане един бездушен човек, който и фактите може да свърши вече много неща. Казваме голяма реална действие, възможности много, свобода много, все повече става, нали? 20-годишна възраст, но ако той не знае да ги използва с
добро чувство с милосърдие, да може да контролира тялото си, какво вършат, ръцете и краката и така нататък, тук ще имаме един човек, който е без душа. Това е много важно. Може да е много интелигентен, много знания да има. Но ако няма това и това, то остава сукатен човек. И много често престъпници казват, че са много умни. Те наистина са много интелигентни, за да измислиш как да унищожиш нещо, не е просто. Но липсва това, което не сме развили по някакъв начин, люта. А доколко може в следващ такъв период да се навакса тези люси? Ами то вече е индивидуално и зависи това, че човек сам може. Може би, аз така казахме, ще говорим това за възпитанието, че по принцип ние само си мислим, че възпитаваме. Ние сме като едни така плещи или какво, което през нас природа се възпитава. Тоест това, което се случва от този период, докато родителите, виждате, все по-малко те могат да влияят на детето. Най-много могат в този период, да го създават среда, условия, образ. Тук все по-малко, тук вече започва да слуша приятелите си, други хора, учи се, от всякъде може да бъде. Тук вече още повече. Даже казвам, не ме занимавай сега да се си твоето. Създава с родителите даже това време. Да, всякакви неща. Значи, ако започна новия период, вече се е изградил и ако тук, аз казвам, живота ни предоставя такива възможности, такива условия, където ние пак можем да имаме възможност да се поправим. И това е много важно съзнателно да анализираме, да виждаме тези периоди, кога какво можем да познаем. Например, когато сме в периода на волята, говоря вече и за след, нали 21 години, тогава ние трябва да работим с растения. Приложно отглеждане растения, да ги изучаваме, да анализираме. По този начин ние всъщност работим върху себе си. Пак отново работим върху волята си, върху силата си и така нататък. Даже ако се замисля, може би в този период особено голямо внимание и отделих на цветята, имах просто тези възможности и желания. После нещата се промениха. Имах около 150 си цветя. Да, ти си. Нали нещо? После обаче други ангажименти, така не може вече да се грижа толкова много за цветята и различни неща случаха, те понамаляха. Така че човек може да използва периодите, с които ето съзнателно знае, да през този период да се грижи за растения, да обработва градинка, ако няма възможност да вкъщи, досет с растенията. Когато е в периода на сърцето с животните, да изучава зоология, нали, ботаника може да изучава. Тоест, той по този начин, изучавайки това, правейки нещо с тази материя, той пак анализира дори, нали, какво може да се учи от растенията. Може да получи много информация, наблюдавайки и грижайки се за растенията. По същия начин тук за животните. По същия начин. А тук съответно изучавам антропология, т.е. науката за човека, обществата и така нататък. Така че тези природи, повтаряйки се, ако ние знаем и анализираме, всъщност ще видим, че ние пак имаме възможност да работим. Тук вече сами самовъзпитание или това, което живота ни предлага като случки, като ситуации, как вече ние реагираме. Това е. И аз би го представила, може би, по друг начин, този 20 годишен период. Ако през първия период, ние сме една... Ние са глина някакъв. Правим форма. В първият период ние симулираме, създаваме си форма, гърненци. През втория период ние наливаме съдържанието вътре. А през третия период ни опитва. Тоест, какво има нашето съдържание? Става достояние и казва, нали това е хубаво или добро. Това е плода един, това, което ние вътре сме успели да сготвим или да приготвим в това гърненце. Но ако няма форма, можем да налеем съдържание, а там и можем да получим и плода или нещо, или някакъв резултат. Затова е много важно тялото. Защото ако нашето тяло е съборете на развалина, много ограничено, ще бъдем да работим върху нашето духовно развитие или умствено и така нататък да се развиваме. Затова ние много и е важно да работим върху тялото. Чрез храната, чрез движението, чрез въздуха, чрез всичко тези факти. Да, благодаря.
Така. Понеже следващите 20-30 минути трябва да имате физическо, след малко започваме. Някои упражнения, които трябва да направим физически, но още нещо ще добавим за ритмите, за циклите. Дори от практическа гледна точка. В момента ние сме в този период, като на капитализма, където за натрупване на капитали, ние сме на натрупване на знания и заради това към ритмите трябва да добавим още нещо. Например, имате такъв въпрос, като преди малко, който зададоха, как да наваксаме. Има един начин, по който може до някъде да се навакса пропуснатото в тези минали периоди, но за тази цел трябва да можем да погледнем още по-детално в някакви други ритми. Те, някои от тях са знайни, повечето дори и в интернет има много информация, така че дори няма да ги обясняваме сега подробно, само го запомнете като направление, което трябва да погледнете. И не навсякъде пише едно и също нещо в интернет, трябва да се подбират източниците. Например, трябва да знаете за биоритмите. Нали, това сте го чували, за този цикъл от 23 дни, 28 и 33 дни. Това, което не знаят, трябва да го проучат, да се съобразяват и с него. Тогава, когато е естествено от природата пак на човешкото тяло, предимство има в 23-дневен период, физическото тяло, мускулите, костната система. След това се сменят те се застъпват, всъщност паралелно вървят, имат си възход и спад. 28-я, където вегетативната нервна система и чувствата, и симпатиковата, и парасимпатиковата. След това пък идва вече централната нервна система на 33 дни. И всички те вървят и трябва да ги видите как да си ги изчислявате, ако искате по... Има си програми там да си ги сметнете да видите. Така че въпросът за биоритмите следва да бъде проучен. Както си казахме, ден, година, храни, това са днес, трябва много направления да се получат, който докъдето си прояви своите самостоятелен интерес и порив за работа, волята, както казахте, стремеш да придобиете това, трябва да се проучат биоритми. Друго нещо, понеже въпросът за съзнанията беше до някъде следно като някакво картографиране на човешкото съзнание, погледнато от такава гледна точка, има една област, която отговаря за подсъзнанието, доста голяма, обширна, една друга за самосъзнанието, за съзнанието, за свръхсъзнанието. Има и други разделения на човешкото съзнание, които можем да ги вземем за пример дните от седмицата. Например, във всеки един ден от седмицата отговаря за определена част от качества вътре в човека. И това също може да го намерите. Дори които се занимават с астрология могат да го намерят все едно, че събота отговаря за Сатурн, неделя за Слънцето. И така, това нали го знаете? Да. И по този начин, проучвайки влиянието на планетите, можете да работите в тези дни с това, което считате, че е необходимо да се развие като качество. А още по-подробно пък, за да се насложи всичко, освен биоритмите, освен този седмичен ритъм от планети, ние можем да изпратим нещо за тези, като в резюме. Да. И още нещо, да се съобразите дори с планетните часове. Също като в онази приказка, където онова момиченце се намерило... Те нали, били две сестри, едното момиченце го изгонили от къщи и то хванало през гората, намерило една бабичка в гората и до реката, забрах как се казва приказката. Златното момиче. И когато чакало, всъщност, преведено пак с този език, с който говорим сега, това, което трябвало да го събудят бабичката, а бабата представлява старото знание в човека, нали, тогава трябвало да изчакат този час, който бил много подходящ, да го потопят вътре и затова по този начин се сменят всички сега часове през деня. Има един ден, един час на Сатурн, един час на Слънцето, на Марс и ние, ако ги знаем кога са и ако искаме да наваксаме нещо от изминал период, трябва да знаем характеристиките на тези часове и точно в този час нещо да направим. Например, може да замесим хляб в слънчев час, може в марсов час. И ако искаме да преведем на някоя активност, тогава можем да го почерпим с този хляб, с марсов хляб. Най-различни опити може да се направим, но това е въпрос на експерименти вече, когато човек има много енергия да приложи всичко това. Съответно и храната. Да. Храната също я съобразяваме в кой ден, със същия принцип, за да има по-силно въздействие, да създава точно тия условия вътрешни в нас, които искаме да има. Или за детето. Затова съобразяваме храната в кой ден и каква да бъде. По същата причина.
не просто произволно избрано, а заради качествата, да, цветове и качества, минерали, това, което съдържа. Формата също. Така че представете си, че едно дете ви се струва, че е прекалено флегматично, отколкото би трябвало да бъде, и вие искате да предадете активност. Може и ние самите да се усещаме такива, че имаме нужда да се подпомогнем от такъв вид активност, и тогава избираме, да кажем, да се насложат няколко влияния. Можем да направим нещо в този период на физическа активност според биоритмите, да го направим във вторник, в марсов час. И тогава стават много влияния наведнъж. Стават много неща на фокус. Това много трудно може да бъде съобразявано в едно училище или в детска градина, защото изисква първо много добро познание от учителите за това нещо или от родителите, и след това вече така да успеят да наместят програмата, че да го направят. Но достатъчно е да се опита един, два пъти, три пъти, за да се види как работи. Да, въпрос по някакъв начин успявате ли да съчетаете заниманията на децата в училище с дните? В училище е по-малко, отколкото в детската школа. Да, може би, понеже заниманията са по-малко, да. По-лесно се съчетава. Не, по-свободно. В детската школа е по-свободно. Трябва да има достатъчно степен на свобода, за да може да го направим това. В училище е малко по-трудно, но и там може. Когато стане въпрос, че то за учителските, за родителите, и за родителите става, но в детската школа направихме един доста комплексен опит. Когато поглеждаш, да кажем, дори към това какво е числото на деня, каква е фазата на луната, най-различни неща могат да бъдат съчетани в един ден. Най-интересното беше, че децата сами показваха някои неща, които без те въобще не знаят за какво става въпрос, но техните интереси, да кажем, ние сме съгласили за едно, и когато отиваме да работим с определен урок в детската школа, когато бяхме, те започват да правят нещо доста от само себе си, от тях им излиза, което е съвсем в синхрон. Тяхната интуиция е по-силна, да, са по-чисти. По някакъв начин така ставаше. Сега в училище е по-трудно с това, но и това ще стане. Добре, това беше за допълнение към ритмите и циклите, че трябва, нали, една от целите, освен че се насочим навътре, да не се изолираме така, да си вървим лично, дали само за нашето развитие, или пък да се в развитието на някой друг. Просто ние трябва да се нагласим към тези ритми, които по принцип се съществуват в природата. Като дни, като сезони, като планетни часове. Всички тези работи ние просто скоро се нагласаме да се съобразяваме с тях. Нали такава идеята? Да, то е точно такова, на които може да, до някъде да се има, нали, доверие, понеже го проверявахме. Да, доколко съответства. Така ще го изпратим направо с линковете. Добре, сега може да слагате ансузите и триката. Ще си, ако може да дръпнем с две крачки всички столове малко напред. И обаче ще го направим на две групи. Едната група само ще гледа в началото, да кажем, дясната гледа, лявата ще прави упражнението там от... За да ги направите още по-красиви. Нарисувахте ли си всички слънце? Да. Аз си нарисувах едно да има там. Да. То странта е изгрязана, аз така, че това е един хубав символ. Символите са специална тема в слънцето педагогика, за тях ще поговорим също. Как можем... Има ли някой всъщност, който не е гледал изгряващо слънце на живо? Нещо му дам като домашно до следващите занимания да отиде в планина на море да види едно изгряващо слънце. Какво реално се случва? Как бихте го разказали? Пробуждане. Думичката беше хубава, може ли още ли? Пробуждане. Пробуждане. Това е даже първото упражнение от полиамрита, така ще го разказвам. Така се нарича. Пробуждане. И какво? Осветляване. Осветляване. Какво се случва? Изгрява слънцето, това какво означава? Тъмнина към светлина, завъждане на новия ден. Точно така. Новия ден започва. И сега искам да напишете под рисунката си. Кое е новото във вашия ден? Нещо. Ми, както искате, но напишете.
Може да е в днешния ден, може в вчерашния ден. Кое е новото, което се ражда във вас, което се събужда, което се пробужда? Всеки ден е и по принцип може, последните дни, последната седмица, може за днес ново, което е. Въпросът е да има нещо ново, което казахме, че е нов ден. Ако това се остане само като механично наблюдение на едни звездни събития, че Земята се върти около Слънцето и то се показва в определени географски територии в определен момент, което ми наричаме изгрев, това си е крайно недостатъчно за нашето съзнание. От тъмнина към светлина, това са процеси, които се случват вътре в самите нас. Случва се в живота ни обаче. Всеки ден имаме нов ден. Много нови неща се случват в живота ни. Примерно, ново за мен беше, когато станах студент, когато се ожених, когато имах дете, когато започнах работа. Нови неща като събития. Когато духовно се събужда човек, това е едно ново раждане. Когато за първи път отидах в чужбина, също е. Това излиза ни извън някаква граница. Новото в нашия живот. Когато гледаме Слънцето, то е ново за нас. И ако няма нещо ново, което да се забуди в нас, при всеки изгрев, който посрещнем, това означава, че това е само понятие за девалвиралите понятия. Да не става дума. То не ни носи никакъв смисъл, никакво съдържание, няма живот. Само механично наблюдение на някакви събития става. Затова исках да напишете нещо ново, което се случва в живота. От гледна точка на природата, какво става? Пробужда се. Едни животни има, които отиват да спят, които са били през нощта активни, други се събуждат. Цветята се разтварят. Имаме един... Все още имаме един... слънчоглед, примерно, нали, който следи пък Слънцето през цялото време, макар че някои от хибридните сортове, да ви кажа нещо, не следят нищо, да, те се стоят, да, има и ние такива вече. Сменят се едни състояния в нас. И сега, как започва новия ден с един слънчев лъч. Има ли разлика от чисто ваше наблюдение като преживяване между това първия слънчев лъч, като го погледнете и като погледнете сега Слънцето? Да. Каква е разлика? Мекотата. Колко време можем да гледаме сутрин? Доста повече сега. Доста повече, отколкото сега. Първият е много мек, нежен, оранжев, след... даже. Какъв? Оранжев. Даже оранжев, да и за цвета. Същото нещо е и с детето, което се ражда. В началото то е мъничко, крепко. Изглежда ни... е тонико, така. Беззащитно дори. Същото е с цветето или растението, което пораства. Първият стрък, който се покаже. Но в него има много сила и в него е силата на бъдещето, това, което ще се развие по-нататък. И може би не всеки от нас може да разпознае какво е растението, когато види само едно стрекче, което си е показало. Когато едно дете се роди, ако не сме астролози, ясновидци, с някакви други способности на дарени, не можем да познаем какъв е живота, какви качества, какви дарби и добродетели са заложени в това дете. Но можем да създаваме условия. Деня, светлото спомена за епохите, 2000 години, които се сменят и астрологично епохите. Това е новото начало. И сега в тази нова епоха, в която ние сме навлезли, е важно да знаем кои са тия нови сили, които идват за живота. Защото едни отиват в миналото и остават да спят, а други ще има с които да работим през следващите, да кажем, 2000 години, условно. Това са
следващия голям нов ден, който е започнал. Важно е да успяваме да ги разпознаем. Затова сега ще ви помоля, само ще ги назовем. Кои са изгряващите сили в тази нова епоха? А пък след това ще направим нещо. Първото е, а само с една буква, Д. Доброто. Честно казано, бих искал да си ги напишете като лъчи на едно слънце. Втората е справедливост. Втория лъч. Третото е разумност. Някой не успее да разбере, нека да казва. Хармония. Четвърто. Братство. Следващата. Свобода. Шестата от изгряващите сили. Космична любов, какво се означава за сега тези. Това е последната за вас. Седма, да. Седма. Новата епоха, в която ние живеем. Новата епоха, в която ние живеем. Може да бъде и по-голяма конкретната епоха. Това е големия нов ден, който цяло човечество има да живее. Цялото е женщина педагогика и основа само на хората на усилията, както е. И сега условно приемам, че сте на 7 реда разделени. Молбата ми е много бързо да станете, да се съберете на 7 групи. Първия ред, всички са в една група, втория ред, третия ред, четвъртия ред, петия ред, шестия ред, следния отзад, седми. Първи ред тук, втория ред тук отстрани. Трети, да кажем, от другата страна от страни взема място. И четвърти. Ето четвърти. Пети средата. И ви кажем. Ето. Всички са подготвени просто. Съответно тази от изгряващите сили в съзнанието на човека, която отговаря на вашия лъч. И ги повторя, да ви кажем. Как да го покажете чрез тяло, чрез телата си? Едно. И второ, тъй като говорим все пак и за деца, възпитание. Какъв образ бихте използвали, който да, чрез който да покажете на едно дете идеята скрита в този лъч, така както вие в момента го разбирате. Две задачи.
добро, справедливост, разумност, хармония, братство, свобода, космична любов. Гледам часовника. Съберете си и си го обсъдете бързо. Thank you.
обсъждането. Гледаме. Къде ми се това сега? Моля за внимание. Използвам технически средства. Край на обсъждането. Искам всички да се обърнат обаче и да гледат. Всеки участва. Един по един групите ще представят това, което са решили, което са избрали. Гледайте първа група сега. Вие сте. Не е нужно да има някакви обяснения. Достатъчно е само да го покажете нещо. Номер 5 средата, това е братство, идеята за братството. Представете се, че сме в кръг. Вие сте в кръг, да. Да.
учите при вас, имате ли време? Кое? Не знам. Ага, не. Да дадем няколко насоки за тия сили, защото те са важни, как да ги разпознаваме и какво. Кое е добро? Като идея, защото казваме, че това е нещо, което трябва да вложим като основа на нашия дом, на нашето познание, на нашето себепознание, на нашето образование, възпитание. Доброто е в състояние, казва учителя Петър Дънов, да организира неорганизираната материя. Ето една идея за това какво е доброто. Добрият човек би следвало да бъде и силен човек, обаче не означава, че добрият човек е слаб човек, че е безволеви или че той прави добри неща, защото просто е слаб. Той прави добро, защото е силен и защото висшето в него е събудено и е по-силно от външните условия. Тоест, това, което е заложено в него, е по-силно от външните условия. Сетих се за... Едно животно може да бъде добро. Има, гледаме и всяки клипове за хищници, които проявяват добрина, в даден момент прегръщат хора, грижат се за други животни, но в момента, в който са гладни, какво става? Става опасничко. Защото това е естеството на животното. Добрият човек и като гладен, и като сит постъпва по един и същи начин. Това е отличителна черта. И сетих за един висъл, затворите един, да кажем, ваш приятел е едно куче в багажника на колата и ви отворите след известно време, приятелят ми може да ви стъпа, докато кучето ще почне да ви се радва. Това е лекия вариант на тая смешка. Като стои затворено в къщи също цял ден кучето, пак ще ви се радва. И пак ти се радва, нали? Поставиш някой... Да, ако затвориш някой друг, то няма... Малко по друг начин ще ти се радва всъщност. Това пак ще се радва. Това е любов. Да. Доброто е като дъжд, който напоява растения. Да, както ние имаме нужда от добрината, от доброто, и трябва да полагаме обаче усилия, защото всеки човек се ражда добър. Но за да прояви добрината, т.е. за да прояви доброто, това добротворство, което споменахме, той трябва да положи вече усилия. И това е разликата. Колкото повече усилия полагаме, толкова повече
доброто си пробива път и може да се прояви чрез нас. Колкото повече се учим да пеем, колкото повече дихателни упражнения правим, толкова повече се развиваме. Развиваме и ни способности. И вътре в нас се развиват определени мозъчни центрови, които ако не са развити, не могат тия добродетели да се проявят в нас. Тия способности, тия дарби, за които казваме, че са вложени в човешката душа. Всички тия неща имат тази функция. Да развият определени центрове в мозъка буквално, да има връзки между тях, да можем да ги използваме. Защото ако аз сега свиря на цигулка и след реша да свиря след 20 години, натрупването ще бъде равно на 0. Или 0,17 минути назад, някакво число. Но ако всеки ден се уча да свиря, в някакъв момент аз ще просвиря. И това ще остане стабилно, той ще остане изградено в мен. Има разлика, когато си учил 20 години при нас, малко по-малко свирих на цигулка, преди да вляза в казармата, което така ме помолиха да забравя за известно време, че съм свирял на цигулка. Но след това не съм загубил това, когато се върнах нали, обратно към цигулката, не бях загубил всичко, което съм изградил до този момент. Ето това е. Когато градим върху доброто, това е една канара здрава, както в Библията се казва, къде трябва да изградим дома си, и затова върху добро градим дома си. Върху доброто, това ще остане в нас. По този начин изграждаме и даваме възможност определени качества добродетели да се появят и да имат, да пуснат достатъчно дълбок корен в нас, за да не може външните условия да ги повредят, да ги възпрепятстват. Това е доброто. Второто е свързано с справедливостта. Тя е свързана с това как възприемаме благата. Всички имаме дадени еднакви условия. От гледна точка на разумната природа, там няма справедливост и несправедливост. Въпросът е, че на всеки му е дадено това, от което има нужда. И когато имаме тия дадени условия, имаме условия за растеж и да принесем нещо плод чрез нашето развитие. В обществото ни, нали, тъй като всичко това, което говорим, то не е само свързано с не е свързано само с нашия вътрешен свят, но то се проявява и в общуването ни като цяло с хората, с животните, с растенията, като общество, което изграждаме. Това са неща, които в бъдещето ще трябва много да поработим, за да се развият. Но и по новините се чуват добри новини, че част от тия сили се появяват. Има добри хора, има справедливи хора, не всички, но това е идеал, към който се стремим. Третото е разумността. Тя пак е свързана с благата, които ни са дадени, но много зависи как ги разпределяме и как ги използваме. Всяко нещо трябва да бъде в правилната доза, нали? В медицината имаш. Да. Дозата убива или лекува. Важно е какво, как, колко. Защото това, което споменахме за слънчевия лъч, можем да гледаме слънцето, примерно, на изгрев 15-20 минути. Зависи кой колко му се силно учитаме. Докато на обяд, когато слънцето е в най-високата си точка, не можем да го гледаме. Когато на едно растение му дадем, има нужда от вода, нали така? Има вода и ние имаме нужда от вода. Но ако му даваме повече вода, отколкото трябва, ще има и ние, да. Важно е как разпределяме тия блага, които имаме. А пък те са ни дадени. Същото е с... Можем да прикалим с слънчевите лъчи, нали, тия, които ходят на плаж, могат да изгорят независимо къде на планината също се изгаря и през зимата, и през лятото.
Следващата идея от беше свързана с хармонията. Тъй като чудех се как да го нагледим най-лесно. Но хармонията е свързана с възможността много и заедно едновременно да многоточие, да работим, да живеем. Когато имаме хармония в нашия организъм, ние сме здрави. Здрави във всеки един от смислите. Има баланс между трите елемента, примерно сънце и воля. Или са еднакво добре развити и петени добродетели. Хармония е, когато може в обратния начин всъщност. Не беше май много хармонично. Условно, нали? Това ви прозвуча по-хармонично. Надявам се. След първото може да е стресиращо. Но хармонията е вътре в нас. Хармонията се проявява извън нас в общуването. В нас има много мисли. Появява се всякакво. Взаимодействието с различни хора, с информация от медиите, няма значение. Появяват се. Дали има хармония между всички мисли, които допускаме в нашето съзнание? И тук е важно какви мисли, т.е. с какви мисли се храним. И как подхождаме към всяка една мисъл, защото растенията разпознават почвата. Те разпознават това, от което имат нужда и взимат точно такива вещества, минерали. По същия начин и ние трябва да разпознаваме. И това, което направиха, там ми хареса много, ми сплува. Трика, което завъртяха с пеенето. Има мисли в нас, които пречат на други мисли, потискат други мисли. Това означава, бият се, в кавички казваме, това означава, че вътре в нас е няма тази хармония, все още. Когато успеем да постигнем тази хармония вътре в нас, тогава можем да я излъчим. И едно от правилата в слънчевата педагогика си е, не можеш да предаваш, да възпитаваш, да учиш на нещо, което в тебе го няма. Това е, може да бъде насилие, дресировка, но не може да бъде педагогика, не може да бъде възпитание. Когато успеем да хармонизираме вътре себе си, помежду си в отделните части, защото един от триъгълниците беше доста дисбалансиран, това е, човека сам със себе си може да е в хармония, или така да си мисли, но всъщност идеала, към който сме се устремили, липсва. Тогава, след като постигнем тая хармония, можем да дойдем до идеята за братство, защото тя е много голяма. И най-просто е, примерно, всеки да живее за другите. Но трябва да достигнем до един такъв момент. Сърцата ни, умовете ни и телата ни, т.е. и волята ни, постъпките ни да бъдат един с друг в хармония. Както брат означава, братя означава, че са родени от един и същи родител, нали? Така, имат кръвно родство. Същото и в случая говорим за духовно такова. И това, което направихте вие с въртението, трябва една и съща да бъде тая жива сила, която тече в нас, за да бъдем в състояние да изградим този идеал, наречен братство между хората. Ако в нас текат различни живи сили, можем да бъдем приятели, близки, но няма да бъдем брати. Трябва да успеем това да изградим. Остана свободата от гледна точка на слънчевата педагогика. Свободата е
да дадем възможност и да премахнем съответно, да дадем възможност да създадем условия да премахнем всички прегради, които съществуват пред заложеното в душата, за да може то да се прояви в пълна степен в нашия живот. Това е свободата. Тя е в пряка връзка с разумността. И тогава всичко ще бъде светло, весело. Много сериозно почнахте да ме гледате. Космичната любов, там няма да не мисля да давам определение, просто ще го оставим като абсолютно чист идеал. Най-високото, до което може да стигнем. По същия начин, по който, когато правим упражненията, най-високата част на човешкото тяло е тук. Тук е свръхсъзнанието, нали така? Второто свръхсъзнание, ако можем така да го назовем, още по-високо е там, където може да се достигне. И ако помислите колко време може да стоите така, да докосвате свръхсъзнанието си, образа на свръхсъзнанието си в нашето тяло, а колко време може да стоите така вдигнати на пръсти? Има ли разлика? Да. Определено. И кое е третото най-високо, до което може да стигнем, да докоснем с физическото си тяло като идеал за свръхсъзнанието? Там стоим най-кратко. Само за стотно от секундата можем да се съберем горе някъде да докоснем. Същото е. Като не се научим да летим, там свободата не беше хубава. И тогава любовта на свръхсъзнанието ни е свързана с космичната любов. Когато успеем. А вярвам, че всички вие ще успеем. Те. Мисли, най-свещените Мисли за